Добре дошли до всички. Благословени бъдете в името на Исуса Христа от Назарет. Започваме богослужението. Bienvenidos. Welcome everybody. И така. Ще започнем с хваление. Така. Айде вече. Сестра Мария ще ни води в хваление. Добър вечер. Още ли не са дошли тия библии? Няма работа с тия почти в Испания. Винаги туда
Така, добре дошли на всички брати и сестри, поздрави в името на Исус Христос. Значи, виждате отдолу, върви plamenpetrov.org/live. Можете да гледате оттам. Това е уебсайта. Там предаваме. Така че все повече и повече там ще предаваме. Затова е хубаво да се настроите и да го намерите. Не мога, трудно ми е. Ще се научите. Освен това, на уебсайта апликациите ги има. Значи брат Добри се е заел с това нещо. Апликации е купил. Те са, между другото, особено на Apple, са скъпи апликациите. Апликацията. Просто можете да си ги свалите на телефона, на таблета, на компютъра. Има там Play Store ли се казва? Какво се казва? Просто се влизавате, сваля се иконката. Ама коя апликация? Ми пишете Пламен Петров. И няма друг Пламен Петров там. Сваляте си апликацията и направо на телефона ще ви идва всичката информация. Като има въпроси, няма да има въпроси. Така че това е с уебсайта. Заповядайте на нашия уебсайт. Все по-пълен и по-пълен става материалите ни. Все повече и повече ги има всичките там, и писмени, и аудио, и видео, и картини, и поучения, и клипове с свидетелства. Всичко го има там. И детски предавания, и хваление има. Всичко можете да го намерите на български език. Се намира там. Така че добре сте дошли на уебсайта. Кой уебсайт? plamenpetrov.org. Ето го отдолу. Като сложите наклонена черта лайв, можете да гледате това предаване, което предаваме ние в момента. Така, освен това, отгоре виждате, пише 16.9. събота, в Хатива ще имаме богослужение. Сега ще имаме в Хатива богослужение на 16 септември. След това ще имаме на 17 септември в Валенсия. Виждате? Адреса полигоно индустриал в Чиривея се казва, така го казват. Значи, в Валенсия. Там ще бъде 12 часа в неделя богослужението. Заповядайте. Значи, залата ще бъде по-голяма там, в Валенсия, така че ако се двумите къде, идете в Валенсия, защото там ще има по-голяма зала, ще има достатъчно място, индустриален полигон, има достатъчно място там. Това е за тази седмица. Другата седмица сме в провинция Аликанте. В Сантомера, в Торевиеха и в Гвардамарши имаме служения. Три служения много се натрупаха, ама за два дена, но това е положението. И след това вече на 28-ми летим за Лондон. Лондрес, както го казват тук. Тиваме в Лондон. Там ще имаме при пастор Веско три дена служение. 29-ти, мисля, че 30-31, така мисля, че се падат датите. Петък, събота, неделя, няма значение, ще ги видите, защото всичко е сложено и на уебсайта, сложено и на Facebook. Можете да отидете в Facebook, на страницата. Гледам, че хората не влизат в страницата на Facebook, а си гледат каквото им се появи. Каквото ви се появи, то я се появи, а не се появи. Отивате на Пламен Петров, кликвате там и там ще намерите информацията сега. Трябва малко усилия да се направи. Така, значи там ще намерите информацията за служенията ни в Лондон. След това на трети летим за Кипър. Кипър, там ще имаме в Пафос, в Лимасол, в Никосия, даже може и още на едно място да имаме служение. За няколко дена ще направим служение там, в Кипър. Това е за сега програмата. След това минаваме през България и след това отиваме за Германия. За Германия програмата в момента е правим. Кажете какво има? Пак през Англия първо минаваме. А, да. След това, верно, ние преди да отидем за Германия, пак минаваме през Англия. Пак ще направим там две служения. Едното ще бъде в Лондон, другото ще бъде в Бостон. И след това заминаваме за Германия. И там в Германия още не е точно неуточнена още програмата в Германия.
ще послужи в Германия, нали, някои руско-говорящи, немско-говорящи църкви. И не само де. И българ-говорящи. И ще послужим. И след това до там ни е програмата за сега. А така, бъдете благословени. Ето, виждате, събота, казахме, и неделя, какво ще имаме. Нека да продължим с хвалата. Добро утро, святи душа, благодаря за този ден, от тебе подарен. Добро утро, благодаря за този ден, от тебе сътворен. Добро утро, аз пред тамто този ден сега, възможите лица. Буди ме, Господи, за Твоето присъствие, помазание, слово, действие в името на Исус Христос. Сега тук една сестричка ми пише следното нещо. Намерих ви уебсайта, но нямам представа как да го запамети един вид. Как да го запомни уебсайта. Добре. Значи, както сте отворили браузъра, нали, в момента, както ни гледате, там горе в дясно има три точки. Отваряте. Отдолу има settings. Не знам на какъв език е при вас.
е като отвориш на settings, там всъщност не на settings, извинете. Отваряш горе и отиваш на... тук го няма, да, нека да го покажа. Зависи какъв браузер имате. Значи отиваш горе и отиваш на bookmarks. Bookmarks. Bookmark this tab. И след това дън. Тискаш. И то се вижда. Е, чакай да им дали не може да го направя, да ви покажа как трябва да стане това нещо. Ей, тук ще го... Ей, тук ще го сложа, това ще го шерна, за да го видите. Надявам се да може да се види. Гледайте сега това, което ще направя. Не знам дали го виждате, но предполагам, че го виждате. Ето, примерно, това е какво. Няма значение, това е Brave. Независимо дали е Google или каквото и ще да е. Ето, отивате горе, вдясно тия три чертички натискаш и тук пише Bookmarks. Отваря се Bookmark this tab. Хоп, ето, New tab. Тук, примерно, като е отворено предаването в момента, като натиснеш и де-факто ще ти се запамети. Его, тук ми се запамети, обаче друго нещо, защото аз се го сложих в момента. Но това е. Три стъпки са просто. Не е толкова сложно, изобщо не е сложна работата. Много е просто, за да го запаметите. Или другия вариант. Другия вариант. Ето го другия вариант. Тук съм ви го показал. Ако имате телефон Android, в Play Google, виждате ли ком, в стора, нали, в там където има магазина, склада, написвате Пламен Петров и сваляте апликацията на телефона и вече всичко ви е на телефона. Ако ви е Apple телефона, нали, ето, apple.co, значи тук има някакви букви след това, може си ги напишете, директно ще го свалите, но като влезете в апликацията на Apple, в просто написате Пламен Петров и си го сваляте. Ако сте на компютър, нали, и ползвате Windows или Linux, просто си написвате името на уебсайта plamenpetrov.org и си го запаметявате горе. Гледай, вижте сега тук. Погледайте аз какво съм направил тук. Гледай. Тук, примерно, искам YouTube, веднага хоп, ми се отваря YouTube. След това искам Facebook. Хоп, отваря ми се Facebook. Каквото и да поискам тук. Примерно, искам уебсайт. Ей, уебсайт. Хоп, тук съм си го запаметил. Ето ми го уебсайт. Веднага. И тук на уебсайта пише отляво на живо. Ей го на живо. И пред на всички присъстващи. Така, ето. Пламен ще го видите тук. Как говоря в момента. Нищо сложно няма, прости работи са. Включвате се, правите ги нещата. Ако някой не разбира, ще се научи. Нали разбирате? Просто човек може да се научи. Всяко нещо се учи. Ето сега ще отвориме Библията, защото на нас вече Библия ни трябва. А, така, нека да видим. Ето е Библията. Хоп. Ей така. Плюс това, повечето от вас са млади хора. Ние вече сме хора на възраст. Младите трябва малко техниката поне да я научите. Ако други неща, то младите вече с телефони се раждат. Би трябвало тия неща да можете да ги правите. Ако не можете, които са по-възрастни, ще извикате децата, те ще ви ги направят. Така, добре.
Така, нека още да изпеем някоя песен на Господа. Така.
Слава на Бога. Добре, скъпи приятели, сега започваме с Словото. Нека да се помолим, а? Да не ти пречи това тук. Ми, то може да ми трябва. Е, тук, то си стои тук. Добре, нека си да стои. Да не ти пречи, ето пусто. Да, браво, браво. А така, запомнете ги сайтовете. И това е. Добре. Карбаба шикала бабате, фериби кала баба шикала бате. О, слава на Тебе, Боже! Благодарим Ти, Господи, в името на Исус. Благодарим Ти в името на Исус. Халелуя! И сега просим небесна благодат. Просим Христовата благодат. Просим Христовата благодат в името на Исус. Благодарим Ти, Господи. Шикара бабати фиребека. Просим Христовата благодат в името на Исуса Христа от Назарет. Благодарим Ти, Боже. Халелуя. Тези, които ще изпращат свидетелството на този имейл, изпращайте свидетелството. Благодарим Ти, Боже. Халелуя. Добре. Арбаба шикала бабате феребека, рабабалате феребека. Шикарабате. Сега, скъпи брати и сестри, Мимче, знаеш ли, че ми трябва един химикал, който е от по-новите, че тия старите не могат да пишат. Изсъхнали са нещо. Шикарабалате феребека. Грасис. Е, това е друга работа. Нов химикал, простичък, ама... Това е като новото вино. Като прясното помазание. Като няма прясно масло, че гърта скърца, не стават нещата. Капара, шипи, капала форма, марате. Благодарим Ти, Боже. Карба бала фурра баба шикала бати феребека. Карба бала фурра баба ти феребека. Колко човека от вас нямат кръщение в Святия Дух? Търсете кръщението в Святия Дух. Търсете го. Търсете кръщението във Святия Дух. Вижте какво казва Божието Слово. Исус казва тук: ако е някой жаден, нека дойде при мене и да пие. Ако е някой жаден, нека дойде при мене и да пие. Живите води. Тези, които нямат кръщение в Святия Дух, не търсете езиците. Езикът ще дойде. Езикът ще дойде, но не търси езика. Търси Святия Дух. Търси изпълването с Духа. Това търсете.
Бъдете жадни за духа на Бога. Бъдете жадни за духа на Бога. Търсете духа на Бога, не езиците. И тези, които са приели Святия Дух, които са приели кръщение Святия Дух, също бъдете жадни за духа. Пийте от духа. Търсете го. И изпълвайте се с него. Не се задоволявайте с това. Аз вече говоря на езици. Какво като говориш на езици? Вижте какво казва Исус тук. Духът и невястата казват ела. Духът, Святия Дух и невястата, църквата казват ела. Къде да дойдеш? Да дойдеш при живите води. Ние си мислим, че тук казва на Исус да дойде. Обаче духът и невястата казват ела. Който чуе, нека каже ела, значи и аз трябва, като аз чувам духа и невястата и казвам ела. Къде? При живите води. И после казва, който е жаден, нека дойде. Отново. Който е жаден, нека да дойде. Но вижте, който е жаден, ама не да дойде при езиците. Не да дойде при езиците, а да дойде при Святия Дух. При извора на живите води. Господ Исус. Защото хората чакат езиците. Език. Езика ще дойде. Но не езикът е важен. Духът е важен. Духът ще дойде с сила. Духът ще дойде с език. Който е жаден, нека да дойде, казва. Който иска, който желае, нека да вземе даром какво? Водата на живота. Виждате ли за какво става въпрос? Значи духът и невястата, Святия Дух ти казва ела, църквата, невястата ти казва ела при живите води. Който чуе да каже ела при живите води, т.е. това, което Господ казва, елате и пийте от духа. Не само за езици да говорите, езиците ще дойдат. Обаче не езиците са важните, важен е духът. Става въпрос за личност. Хората се фащат само за езика. Важен е духът на Бога. Който чуе, нека каже ела. Който е жаден, нека да дойде. Къде да дойде? Да дойде да пие. Не Исус да дойде, а ние да дойдем. Разбирате ли за какво става въпрос? Защото ние тук казваме духа и навясте казват ела, Господи, ела. Който чуе, нека да каже ела, ела, Господи. Обаче, който е жаден, казва нека да дойде. С други думи, не ела, ела, Господи, ами Господ казва ела, ела. Не ние казваме ела, ела, той казва ела, ела. Ела и пий, ела и вземи даром от водата на живота. Даром. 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 Безплатно. Свободно. По благодат. Да пием от водата на живота. О, колко имаме нужда от духа на Бога. Колко имаме нужда от духа на Бога. Ето сега колко хора чакат за молитва, за изцеление. Колко от вас чакат за молитва, за изцеление? Много, мнозина идват за молитвата за изцеление. Искат да получат изцелението. Искат близките да бъдат изцелени. Две неща има, които ще изцелят близките ви. Две. Две. И нито едното от тях не е пламен. Нито едното от тях не е пламен. Нито едното, което ще изцели близките ви, не е пламен. Нито едното, което ще спаси близките ви, не е пламен. Нито едното, което ще изгони демоните, не е пламен.
Това, което много добро място си намерила на картината, между другото. Браво на мимито. Нито едно от двете неща не е пламен. Значи първото нещо, за което сме говорили, което ще ви изцели, се казва Божието Слово. Мими, много хубаво място си намерила на картината. Първото място, което ще ви изцели, е Божието Слово. Господ изпраща Словото и ви изцелява. И сега по време на тази служба Господ изпраща Словото си до вас. Господ изпраща Словото си до теб, до твоя дом, за да ви благослови, за да извърши чудеса за вас. Той изпраща Словото си. Той не изпраща чудото. Изпраща Словото. А Словото извършва чудото. Как може да порасне едно растение? От семе. Всяко едно растение на тази земя расте от семе. Семето дава жътвата. Семето дава жътвата. Всеки един човек на тази земя, който се е родил, който съществува, се е родил от семе. Всяко едно животно на тази земя, което се е родило от семе. Всяко нещо, което се случва, е жътва, което се поражда от семе. Чудото, което искаш в живота си, ще се получи от семе. Божието семе, свръхестествено семе, нарича се Божието Слово. Но за да може едно семе да зачене и да даде плод, то трябва да бъде прието. Семе, което не е прието, не расте. Затова се казва, че трябва да приемем Исус. Затова се казва, че трябва да приемем Словото в сърцето си. Както земята, почвата, трябва да приеме семето, за да може това семе да покълне и да порасне. Семето, което стои на земята отгоре, то не дава плод. То трябва да влезне вътре. Словото, което сега говорим тук, ако ти стоиш само да чакаш молитва, ако ти стоиш само да чакаш човека, може да се разминеш с чудото си. Но ако позволиш на това слово, което Бог дава, да потъне дълбоко в твоето сърце, тогава ще получиш чудо. Значи едното, което дава чудесата в живота ни, е Словото на Бога. Словото, което приемаш в сърцето си, в почвата, семето, което приемаш в тази почва, в тази земя, твоето сърце, ще доведе до чудо. Семето ще доведе до чудо. Но това семе също трябва да бъде полято. Трябва да се полее с вода, с живите води на Святия Дух. Така че семето трябва да е в сърцето ти, но също трябва да приемеш и Духа на Бога. И пак не говоря да приемеш езиците. Езиците ще дойдат. Обаче аз понякога се чудя дали е добре толкова да дойдат езиците и ще ви кажа защо.
Защото хората, като почнат да говорят на езици, се успокояват, мислят, че всичко е наред. А когато ти приемеш крещението в Свети Дух, това е началото. То не е края. Ти трябва да се изпълваш с този дух. Трябва да позволиш на този дух да владее, този дух да управлява, този дух да води, този дух да ти дава сила. Защо така се получава, брати и сестри? Хора, които твърдят, че имат кръщение в Свети Дух, да нямат сила. Дали наистина са кръстени? Аз вече се чудя. Как така имаш Свети Дух, па нямаш сила? Защото ще приемете сила, като дойде върху вас Свети Дух. Стойте в града, докато се облечете с сила отгоре. Това е сила. Ще бъдете кръстени със Святия Дух и със огън, каза Исус. Той е със сила. И един път хората казват, ами аз съм кръстен със Святия Дух, ама също време съм слаб. Святия Дух дава сила. Повече от езиците. Целта на кръщението със Святия Дух не е да говориш на езици. Това е само един признак. Това е едно знамение. Целта, с която Святия Дух идва, е за да имаш сила. Сила. Ако нямаш сила, какво имаш? И така, за да дойде чудото, какво трябва да дойде при тебе? Трябва да дойде Словото на Бога и трябва да дойде Духа на Бога. Духът и Словото, работещи заедно, като влязат в твоето сърце, извършват чудото. И чудото, което ти искаш отвън, всъщност първо се извършва вътре. Ето тук въпрос задава един брат. Каква сила имате предвид? Каква сила имате предвид? Каза брат. Каква сила имаме предвид? Каква мислите, че сила имаме предвид? Военна сила ли имаме предвид? Икономическа сила ли имаме предвид? Физическа сила ли имаме предвид? Психологическа сила ли имаме предвид? Имаме предвид небесна сила. Имаме предвид, какво казва? Ще се обличете с сила къде? Отгоре. Къде е това горе? Небесата. Ще приемете сила, като дойде върху вас Святия Дух. За каква сила става въпрос? Небесна сила, динамис. Духовна сила. За тази сила говорим. Тя е реална. Както в естествения свят има електричество, така има небесно електричество. Както виждате, че има ветрове, урагани, торнадо, в естествения свят има и в духа небесно торнадо. Небесен ураган. На Петдесятница 120 човека са били събрани в горницата и е станал шум от небето като хвученето на силен вятър и е изпълнил цялата къща, в която са стояли. Това е било като едно торнадо в тази къща. Ама това не е било естествено торнадо. Това е било торнадо от Святия Дух. Святият вятър. И тогава са се появили езици като огнени. Огън и му. Вятър и огън. И тези огнени езици са застанали върху всеки един от тях. Имало и такова проявление на огън.
И те всички са се изпълнили със Святия Дух. И са започнали да говорят на езици, според както Духът им е давал способност да говорят. Виждате ли, Духът им е давал способност да говорят. И в случая не е толкова важно самото, самия език. Той си е важен език, обаче днешно време само езици, езици, езици. Хората смятат, че трябва да приемат език. Това е прекалено бедно. Това е прекалено бедно. Ние не приемаме език, ние приемаме Духа на Бога. Така че да се изпълним със Святия Дух, с огън, с сила от небесата. И пак казвам, ще дойдат езиците. Но въпросът е в това, имаш ли сила от Бога? Имаш ли сила от Бога или само говориш език? Имаш ли сила от Бога? Приел ли си сила от Бога? Вижте, приятели, всеки един Божий човек се е променил, когато се е сблъскал със Святия Дух. Моисей, който пасеше овцете на тъста си, когато се сблъска с Господа при капината, горящата капина, когато срещна Господа, имаше среща с Бога, такава промяна настана в живота му. Такава промяна се извърши в неговия живот, че от един интелигентен, мъдър египтянин, един човек, който уби, значи убиец може да се каже, един пастир на овце, се превърна в един герой, пророк, освободител на цяла нация. Заради този дух. Заради Святия Дух се случи всичко това. До такава степен, че в един момент той каза на Господа, не мога ги носи тия хора, бе. Господ каза, ще взема от духа, който съм вложил в тебе и ще дам на още 70 човека от духа, който съм вложил в тебе. Представи си колко от духа има в него. За да даде на още 70 човека. И когато слезе духа върху тия 70 човека, те почнаха да пророкуват. Всичките 70 човека започнаха да пророкуват. Иисус Навиев каза, да им забраня ли? И Моисей каза, не им забранявай. Да би желал Господ всичките Божии хора да бяха пророци и да сложи духът си върху тях. Забележете, приятели, пророкуването не е просто пророкуване, а това е духът на Бога. Ако пророкуването е без духа на Бога, то е плът. Той каза, духът, като слезна върху тях, взеха да пророкуват. Духа, като слезне върху пророка, той почне да пророкува. Святия Дух е този, който дава силата и даде тая огромна сила на Моисей, който извърши толкова много чудеса. С 10-12 чудеса Моисей изведе еврейския народ от Египет. Представете си колко чудеса извърши Моисей чрез духа на Бога. Това не е от него, това е духът. И същия Святи Дух живееше в Йосиф. Йосиф, който виждаше видения, сънища,
който спаси целият Египет от гладна смърт, даже Стария свят го спаси от гладна смърт, с мъдростта, която Бог му даде и виденията, които Бог му даде. Това е от Святия Дух. Това е шарената дрешка. И какво да кажем за Илия? Кожуха на Илия говори за духа на Илия. Човекът е бил толкова помазан. Бог го използваше да пророкува, да води целия народ към покаяние, да върши чудеса и знамения. Елисей също. Елисей, когато си тръгваше Илия, той каза на Илия, Илия го пита, какво искаш да ти дам? Само едно нещо. Двойна мярка от духа ти. Може би трябва лампа вече да светнем. Двойна мярка от духа ти. Какво иска той? Какво иска? Иска духът, ама кой дух? Нечист дух ли иска? Иска Святия Дух. Затова Елисей вършеше тия велики дела. Заради духа, който живеше в него. Давид, когато се греши, какво каза на Господа? Не ме отхвърляй от присъствието си и не отнемай от мене Святия си Дух. Той не искаше духът да се отнема от него. Защото знаеше, че ключът към неговото царуване, неговото царство е в Божия дух. Исус, като започна служението, как започна Исус служението? Духът на Господа е на мене, защото ме помазал. Първите думи, които Исус каза. Петър, какво каза Исус? Исус от Назарет, как Бог го помаза със Святия Дух и със сила, който обикаляше да върши благодеяние, да изцелява всички отметявани от дявола, защото Бог беше с него. Защо Исус върши всичко това? Библията казва, че Бог на него му даде духът без мярка. Не двойна мярка, без мярка. Духът без мярка. Апостол Павел гонеше църквата. Фарисей гонеше църквата, защото няма духа. Когато падна от коня, Анания дойде при него и казва: Господ Исус ме прати да ти отвори очите и да се изпълни със Святия Дух. И Павел се изпълни със Святия Дух. После той казва: аз говоря на езици повече от всички вас. Но той се изпълни със Святия Дух и веднага силата на Бога дойде върху него и започна да служи с Божията сила. С доказателство от дух и от сила, казва. За да бъде вярата ви основана не на човешка мъдрост, а на Божията сила. Апостолите, Петър, на Петдесятница, когато дойде в учението на силен вятър, всички се изпълниха с духа, Петър веднага започна да проповядва. Не бягаше, както преди избяга да се скрие. Не се оплаши, не се отрече от Господа, а застана директно и почна да проповядва. По такъв начин, че 3000 човека се покаяха и се обърнаха към Исус. Чрез проповедта, първата проповед под помазанието на Светия Дух. Вижте каква голяма промяна стана в Петър. Като си представите как той се отрече от Господа. Как избяга и се отрече от Господа. И след това, като дойде духа върху него, 3000 човека се покаяха.
И после отидоха следващата глава. Куци е човек пред храма. Той каза, злато сребро нямам да ти дам, но това, което имам, ти давам. Вече имаше нещо от небето. В името на Исус Христос от Назарет стани и ходи, и той стана. Човек, който никога не е ходил. Заради какво? Заради духът, който беше в Петър. Този дух извърши тия дела. Духът, който днес пренебрегваме. Че даже учения сме извадили. Учения в момента се проповядват, които да угасят Светия Дух. А Павел каза, духът не угасяйте. Духът не угасяйте. Духът не угасяйте. Копнейте за духовните дарби, каза. Копнейте за духовните дарби. Копнейте за духовните дарби. Каза Павел. Смит Уигълсворт е бил един човек, който не е можел да чете неук, водопроводчик. И не можел да проповядва, и жена му проповядва, той се занимавал с децата. И казвал, като го питали, имаш ли кръщение? Да, аз съм кръстен в Святия Дух. Да, аз съм кръстен. Аз съм кръстен в Святия Дух. Само ми трябва да казва езиците. Иначе съм кръстен в Святия Дух. И отива на едно място и една пасторка. Му казва, теб не ти трябва езиците. На теб ти трябва Святия Дух. Той каза, аз имам Святия Дух, само нямам езиците. Абе не, бе, не езиците ти трябва, бе Святия Дух ти трябва, бе момче. Между другото, Господ изцелява в момента е тука, от дясната страна. Тази плешка получава изцеление. Раздвижи ръката и приеми изцеление. Дясната плешка получава изцеление. Дясната плешка получава изцеление. Приеми своето изцеление. Някои хора им се казва, че получават изцеление и не го вярват. Приеми твоето изцеление. Раздвижи плешката в името на Исус. Раздвижи. И приеми изцелението си. И Смит Уигълсворт приема кръщението в Святи Дух. Огъня на Святи Дух слиза върху него, сваля го на земята. Той не само започва. Не си прия още изцелението. Раздвижи ръката. Раздвижи ръката. Господ ми напомня в момента, че не си го приял изцелението. Приеми го, повярвай го и приеми изцелението. Раздвижи ръката. Та Смит Уигълсворт приема кръщението в Святия Дух. Прибира се и отива директно на служба, където жена му служи. И той казва на жена си, жена, днес аз ще проповядвам. Жената казва, о, добре. А тя го знае, че той не може да говори. Запъва се, заеква ли, какво прави, не знам, ама не може да говори. Добре, тя вика, дай да видим какво ще стане. Той застава на сцената и започва да говори както преди, запъва се няколко минути и след това изведнъж като тръгва под помазанието на Святия Дух. Да проповядва 50 човека на тази служба са приели Исус Христос за свой Господ и Спасител. И всъщност
кръщение в Святия Дух са приели 50 човека. Направо падат на земята. Направо падали под силата на Святия Дух. Веднага след като е дошъл урагана на Святия Дух върху него, веднага Бог го използва. Веднага Бог го използва. И жена му, да, жена му застава и казва, това не е мое смити. Това не е мое смити. Тя не е вярвала в началото, кръщението Святия Дух, че е придружил с езици. Каза, това не е мое смити. Но аз това ви казвам, не е въпроса в езика. Езика ще дойде. Въпросът е в личността на Святия Дух. Приели ти Святия Дух в тебе? Жаден ли си за Неговото присъствие? Жаден ли си за Неговата сила? Искаш ли Той да управлява в тебе? Ето сега ще ви кажа един ключ. Сега ще ви кажа един ключ. Хората търсят изцеление. Сега някои хора са дошли тук заради изцеление. Защо? Защото ти търсиш изцеление. Искаш да бъдеш изцелен. Искаш близките ти да бъдат изцелени. Какво търсиш? Изцеление. Какво трябва да търсиш? Изцелителя. Изцелителя е личност. Исус, който седи от дясната страна на Отца в небесата, изля на земята Святия Дух. Той го изпрати тук, другият утешител, на неговото място, Параклетос, да бъде с нас и да бъде в нас и да бъде до нас. И той е този, който носи със себе си изцелението. Без него не става, но с него всичко става. Някой, който има тежест на главата си, имаш тежест на главата си тук отгоре. Тежест на главата си тук отгоре. Имаш тежест на главата си отгоре. Господ Исус те изцелява. Приеми си изцелението. Тежест на главата отгоре. Господ Исус те изцелява. Приеми си изцелението. Чрез вяра. Раздвижи главата. Духът е ключът. Личността е ключът. Хората търсят прошка на греховете си. Защото имат гузна съвест. Чувстват се виновни. Имат обвинени осъждения. А какво трябва да търсим? Да търсим оня, който ни прощава. Онзи, който прощава. Онзи, който спасява. Търсят освобождение от демони. Ахво казва словото. Ако синът ви освободи, наистина ще бъдете свободни. Кой? Божия син. Ако Божият син те освободи, значи кого трябва да търсиш? Наистина ще бъдеш свободен. Където духът е Господ, там е свобода. Кого трябва да търсиш? Духа. Кого? Духа. Ма аз мислих, че трябва да търси освобождението. Духът на Бога носи освобождение. Помазанието на Святия Дух разрушава хомота на Сатана. Помазанието руши хомота.
Помазанието руши болестта. Помазанието руши крепости, демони, зли корени. Помазанието на Святия Дух разрушава делата на дявола. Затова се яви Божият Син да съсипе, да разруши делата на дявола. Кой? Божият Син. Кога? Преди 2000 години. Къде? На кръста. Разруши делата на дявола. И днес ние побеждаваме дявола чрез кръвта на кого? На Божието агне. Исус. Чрез Него побеждаваме. Чрез Неговата кръв. Чрез Неговия дух. Къде е духа на Бога? Когато Елисей взе кожуха на Илия, дигна го от земята. Единственото, което падна от Илия, беше неговия кожух. Илия се възнесе на небето. Елисей взе кожуха, удари река Йордан и каза: къде е Господ? Илия, ви е Бог. Къде е Божия дух? И реката се раздели на две. Колко от вас и от нас сме разделили реката на две? Колко от нас сме възкресявали мъртви? Имаме още да пием. И трябва да се върнем при Божия дух. Трябва да се върнем при извора. Божия Син. И да пием от Него. Той каза: ако някой е жаден, нека да дойде при мене и да пие. Ако някой е жаден, нека дойде при мене и да пие. И чак тогава казва: който вярва в мене, реки от жива вода ще потекат от утробата му. Който вярва в мене, делата, които аз върша, и той ще ги върши. Ама заради кой? Заради духът. Без духа нищо не става. Преди духа нищо не става. Даже Божият Син беше Божий Син. Той преди да навърши 30 години си беше Божий Син. На 29 години е бил Божий Син. На 20 години е бил Божий Син. Ама не е изцелил нито един комар, нито една муха, нито един човек, нито една проповед, нито едно пророчество, нито едно чудо, нито едно възкресение, нито едно гонене на демони. Нищо. Защо? Няма го още духа. Ма той е Божия Син. Да, обаче казва Библията, Исус от Назарет на 30 години като стана. Тогава Бог го помаза със Святия Дух. И с какво? С сила. Кога? На 30 години. А преди това няма го Святия Дух, няма сила. Исус стои кротко и си работеше като дърводелец или каменар. Стана на 30 години. Мина през водното кръщение. Излезе и се молеше. Святия Дух слезе върху него под формата на гълъб и чу глас от небеса: да, този е моят възлюбен Син, в когото е моето благоволение. Духът започна да го води от този момент и го заведе в пустинята, където пости, за да активира силата на Святия Дух и да пребори дявола в пустинята. И когато излезе от пустинята, казва Библията, Лука 4:14, излезе с силата на духа. Исус излезе с силата на духа. Излезе с силата на духа. И слух се разнесе за него по цялата околност. Откъде дойде тази сила?
казва, излезе със силата на духа, не каза със силата на Исус. Забележете, Исус излезе със силата на духа. И той казва в Матей 12:28, ако аз, кой аз? Исус. Чрез Божия дух. Аха, Исус чрез Божия дух. Не само Исус. Ако аз чрез Божия дух изгонвам бесовете, как ги гоня? Чрез Божия дух. Как гонеше бесовете? Чрез Божия дух. А като не излизат? Без Божия дух. Как излизат? Чрез Божия дух. Ако аз чрез Божия дух изгонвам бесовете, то това означава, че Божието царство е дошло върху вас. Божието царство, казва, е дошло върху вас. Тая сила за гонене на демони, за освобождение, тя е от Святия Дух. И тя е атрибут на Божието царство. Тази сила е част от царството на Бога. Левия пръст, ето тук. Тази кост тук. Тази кост. Чувстваш топлина върху нея. Господ те изцелява. Лява ръка. Тази кост тук. Раздвижи палец и приеми своето изцеление. В името на Исус. Халелуя! Искам да ви покажа нещо от Божието Слово. Нека да отида на 1 Коринтини 12 глава. 1 Коринтини 12 глава се занимава с дарбите на Святия Дух. Първо Коринтени 12 глава се занимава с дарбите на Святия Дух. И много ми се иска да прочета, просто така имам едно желание да прочета от тук. При това, братя, желая да разбирате и за духовните дарби. В оригинал се казва, относно духовните дарби, братя, не искам да бъдете невежи. Даже думата не е духовни дарби, а думата е духовности. Пневматикос. Основно относно духовностите. Значи, дарбите са духовности. Вие знаете, че когато бяхте езичници, етнос, бяхте завличани от немите, виж колко хубава дума, неми, а фонос. Фонос като фон, нали, телефон. Значи като фон, фонос значи чуващи. А афонос на гръцки значи като слоиш а е обратното. Не чуващи, значи глухите идоли. Идолон. Значи били сте водени от глухите, от немите, исках да кажа. Не глухите, простете, немите. Ама защо афонос? Да, те не говорят всъщност. Афонос, немите идоли, както и да ви водеха. Сега, братя и сестри, забележете тук. Апостол Павел ни казва, че немите идоли ни водят. Как може един ням идол да те води? Ще ти кажа как може един ням идол да те води. Зад немите идоли или в немите идоли има дух. И този дух води човек. Значи може да бъде зад идола, може да е в идола. Защото идолът, той е направен с форма и както човешкото тяло може да бъде храм на идоли или храм на демон или храм на Свети Дух, така и това нещо може да бъде като храм.
да обитава вътре дух. И ти кажеш, ма то това нищо не е, това е само един предмет. Да, ама кой е в предмета или кой е зад предмета? Вижте как казва, че са водени. Затова ви уведомявам, казва, че никой, който говори с Божия дух, значи говори с Божия дух. Говорене с Божия дух, значи може да говорим без Божия дух, можем да говорим с Божия дух. Не казва да бъде проклет Исус. Или не казва анатема. Исус е анатема. Това е думата проклет. Никой, който говори чрез, тук е написано, чрез Святия Дух, пневма на Теос, не нарича Исус анатема или проклет. И никой човек не може да нарече Исус Господ, Кириос, освен чрез Святия Дух. Аз е на този стих искам да обърна малко внимание. Нека се спрем малко върху този стих. Нека тук да ви го покажа също, аз не съм ви го показал така. Затова ви уведомявам, че никой като говори чрез Божия Дух, не каза да бъде проклет Исус или да бъде анатема, никой не може да нарече Исус Господ, освен чрез Святия Дух. И аз мисля, че това означава много повече от това просто да кажеш Исус е Господ. Да, важно е да кажеш Исус е Господ. Нали? Святия Дух е ангажиран в това нещо. Но това, което вярвам, че тук Павел ни показва, или по-скоро Духа на Бога ни показва, е, че всеки, който говори лошо нещо за Исус, не говори чрез Божия Дух. Всеки, който ощетява личността на Исус по някакъв начин, го ограбва от нещо, или от неговата божественост, или от неговата жертва на кръст. А ако го ограбва от някъде, не може да бъде Божия Дух. А казва, никой не може да нарече Исус Господ, освен че Светия Дух. Аз как го разбирам това нещо? Тук не е само да го наречеш Господ. Кириос. Аз го разбирам, че Духът на Бога е този, който изявява Исус. Духът на Бога изявява величието, господството, властта, силата, божествеността на Исус. Където работи Божия Дух или говори Божия Дух, се демонстрира превъзходството и величието на Господ Исус Христос. Там, където работи Господния Дух. Това на мен ми говори, че всъщност, ако ние не позволим на Святия Дух да работи, и аз отново ви казвам, сега докато говоря Словото, искам да ме чуете внимателно, защото продължавате да пишете тая нужда, оная нужда, тая нужда, оная нужда. Разберете едно нещо. Докато говоря Словото, вие получавате изцеление. Докато проповядва Словото, Господ простира ръката си и изцелява. Докато върви Словото, чудеса и знамения стават. Докато Петър говореше Словото, Святия Дух слезе върху онези, които слушаха. Докато говоря Словото, Святия Дух слиза върху вас. И няма нужда да чакате да свърши проповедта, за да се моля за вас и близките ви. Господ в момента изпраща ангелите си и върши чудеса с вас и близките си. Въпрос е дали ще го приемеш и дали ще го повярваш.
Защото пренебрегването на Божието действие, което той действа в момента, може да попречи да приемете чудото си. Затова, скъпи приятели, приемайте с вяра, бе. Не дайте постоянно да пишете тази болест, онази болест. Само за болести ли мислите? Само за болести ли говорите? Разберете, че ключът към изцелението не е болестта. Ключът към изцелението не е мисленето върху болестта. Ключът за изцелението не е върху говоренето за болестта. Не е върху изповядването на болестите. Там не е ключът на изцелението. Ключът на изцелението е когато ти се потопиш в Господа. Когато ти мислиш за Него, говориш за Него, общуваш с Него, приемаш Неговото Слово, потапиш се в Неговото присъствие и в един момент се изгубваш и докато се намериш и за един път виждаш, че чудото е дошло в живота ти, без да разбереш как, без да разбереш кога, но просто ти си се изгубил в Господа. Ти си се изгубил в Господа. Ти си се изгубил в Неговото присъствие. Ти си се изгубил в Неговото Слово и просто вече не мислиш за болести, не мислиш за смърт, не мислиш за демони, а просто Исус те е завладял от всякъде. Неговия дух е пропил в тебе и ти из един път осъзнаваш, че болестта се е стопила, тя си е отишла и ти не знаеш как, не знаеш кога, не си го заслужил, не си го дори искал, не си се молил дори за това нещо. Просто е станало. И ти не знаеш как. Защото изцелението не идва, защото някой се моли за теб. Изцелението идва от слушане с вяра. Изцелението идва от слушане на благовестието с вяра. Павел казва, как приехте духа? Чрез слушане на Евангелието с вяра. Как Бог върши чудеса сред вас, казва на галатяните? Чрез слушане с вяра. Как стават чудесата? Чрез слушане с вяра. Кога трябва да слушаш? Сега. Сега ще слушаш. И след малко ще почне да текат тук свидетелства. А, болката си замина. Това вече не ме боли. Между другото, дясното рамо на някой. Дясно рамо. Раздвижи дясното рамо. Получай изцеление. В името на Исус. Приеми дясно рамо. Изцеление от доста време. Е тук Тихомир Рухчовски. Гледах онлайн служение и ми изчезна кокош и трън. Кога беше това, брате? Ето ти. Едно чудо. Виждате ли? Как? Чрез слушане на вяра. Това просто как хората се мислят, че някой трябва да се помоли за тях, за да бъдат изцелени. Не бе, човек бе. Е, сега изцелението в момента. Не дей да чакаш да се моли някой за тебе. Виж колко хора се молят за изцеление. Колко изцеление става. А като слушате с вяра, колко повече изцеление става. Не дейте да сте религиозни, бъдете вярващи. Бъдете вярващи. Хората се успокоят, като знаят, че някой се помоли за тях. Шика рабате. Добре. Та ето да се върнем на този пасаж тук. Отново. Никой не може да нарече Исус Господ. Никой не може да прояви Исус като Господ. Никой не може да прояви Исус като Господ, ако не е чрез Святия Дух. Ето, нека сега да ви покажа нещо друго. Вижте какво каза тук Павел. Дарбите са различни. Духът е същият. Служенията са различни, но Господ е същия. Значи, Духът на Бога отговаря за дарбите. Исус Христос, Господ, отговаря за служението. Сега забележете, че казва, служенията са различни, а Господ е същият. И това нещо днес много малко се разбира, защото
Ето, примерно, ако вземете нашето служение, нашето служение евангелизаторско, учителско служение. Нали? Служение на изцеление и чудеса. Нали? Много хора го подценяват. Казват, това не е важно, това не е важно. Няма не е важно. Всяко служение, което Бог е дал, е важно. Не всички служения са пасторски. Има апостоли, пророци, евангелизатори, пастори и учители. Не са само апостоли, не са само пророци, не са само евангелизатори, не са само пастори, не само пастори почти. И не са само учители. От това петкратно служение днес най-развитото е пасторското. Насякъде пастори, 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 ами къде са другите служения? И като се появи едно такова служение и питат, за какво е това служение? За кой ще пътува това служение? Къде ще ходи? Аз си стои тук. Нали? Всички трябва да сме като аптекарски шишета. Значи, Божието царство не е аптекарски шишета. Вижте какво казва Библията тук. Казва, че служенията са различни. Не са еднакви. Но Господ е същия. А не едно служение. Различни са и действията, т.е. начина по който Бог действа. Действа по различен начин. Едни падат, други стават, едни летят, други се смеят, други плачат. Нали? Различни действия. Даже при нас понякога хората и заспиват на служението. Аз, между другото, нека да ви кажа нещо, че много хора заспиват на нашите служения. И аз така ми беше мъчно, викам, гледай сега, значи как проповявам? Аз ще ги приспивам хората, приспивно проповядване. Обаче, вече получавам не един път такива свидетелства. Вика, брат, аз по време на служението заспах. И както си спя, чувам. Някой получава изцеление на това и това. Развижи си ръката. И вика, аз в този момент се събуждам, развижам ръката и получавам изцеление. И това няколко пъти се случи. Аз викам, добре, не. Тези хора спят и получават изцеление. Какво прилича това? Това се нарича благодат. Псалм 127 какво казва? Праведния, чакай, какво казва? Дайте да ви го покажа. Псалм 127. Ще кажеш, ама как е възможно това нещо? Ми не знам как е възможно. От дявола ли, от Бога ли? И може и от дявола да е в някои случаи, обаче явно, че има случаи, в които и от Бога. Ето сега. 127. Виж какво казва. Безполезно е за вас да ставате рано, да лягате толкова късно и да дадете хляба на труда, тъй като в сън Господ дава на възлюбения си. И аз викам, гледай ги тия хора, мързеланковци, спи си по време на службата и получава изцеление. В сън Господ дава на възлюбения си. Псалм 127 казва това нещо. И викам, гледай ти. Ми те не заслужават тия хора. Как не го е срам да заспива? Получава видение или сънища по време на служението. Ами, че може пък тия хора да са много напрегнати. Може да са депресирани. Може да имат проблеми с нервите. Може да са преуморени. И Господ може да използва служението, за да ги изцелява. Да изцелява душите им. Да им даде почивка. Кой съм аз, че да каже как Господ да действа? Ми ако Господ е казал по време на служението да спът хората, аз отдена къде ще ги спирам? Не може пък Господ така да ги изцелява. Някои хора плачат, други викат, крещят, някои повръщат на служението, ще кажеш откъде на къде, защо трябва да се... Абе, служенията са различни, действията са различни, дарбите са различни, какво да направим? Е, на някои служения, примерно като ходят да служат на места, където служителите не вярат в този вид служение, което имам, обаче просто ме канят въпреки всичко. Отивам. И аз викам, сега няма да, нали, освобождение, няма да налагам освобождение в църквата, защото хората не вярат в това. Се молим само за изцеление. Почваме се молим за изцеление и за един път почват да крещят, да пищят, да падат, да се въргалят, демони започват да излизат. Викам, гледай сега как тук сега Господ ще ми развали служението, значи ще се скараме с човек.
После си викам, как па така Господ ще ми развали служението? Че то без него служението на какво прилича? Ами след като Господ е решил да освобождава хората, да ги освобождава. И то пастир, аз викам, пастир, аз нищо не съм направил. И той вика, виждам. Разбираш ли? Аз, пастир, нищо не съм направил. Бог прави, той е виновен. Разбираш? Какво искам да ви кажа? Няма какво се извиняваме с Господа. Той си действа както иска. Виждате различни дарби? Един дух. Различни видове служения? Един дух. Различни видове действия? Един дух. Ами какво ще кажете за това, примерно, апостол Павел в същата тази глава, 12-та на Коринтините, ето пак да отидем на 12-та глава на Коринтините, вижте 12-та глава на Коринтините, какво говори Господ тук. Бог е поставил, казва, вижте, някои църквата да бъдат първо апостоли, второ пророци, трето учители. И после, това са първите три, добре, тие сме съгласни. И след това такива, които вършат чудеса. Чакай, какво е това служение вършене на чудеса? Ние сме чували такова нещо. За нас вършенето на чудеса е излишно. Ние искаме словото, ние чудеса не искаме. Да, обаче Господ е сложил в църквата ни да върши чудеса. После е сложил в църквата някой да имат изцелителни дарби. После има такива с дарби на помагане, дякони. После с дарби на управлявания. Пасторите, примерно, трябва да управляват. Говорене на езици, така нататък. Вижте какво казва. Всички апостоли са. Не всички искат да са апостоли, ама не са. Всички пророци ли са? Всички искат да са пророци, ама не са. Всички учители ли са? Не. Защо? Какво казва? Какво казва Яков? Не ставайте мнозина учители, за да не приемете по-тежък съд. Всички ли, казва, вършат велики дела? Еми, всички трябва да гонят демони, всички трябва да изцеляват болни, обаче не всички вършат велики дела. Защо? Еми, защото има си такава дарба, има си такова служение, вършене на велики дела. Има си служение. Ние не сме чували даже за това служение, обаче виждате, че го има. Всички ли имат изцелителни дарби? Явно, че не всички са с изцелителни дарби. И така нататък. Какво искам да ви покажа с това нещо, приятели? Искам да ви покажа, че ние обичаме да ограничаваме Бога и Неговото действие. Ето вижте тук сега какво. София казва, като имаше молитва при няколко дена, Бог ме изцели от краста. И както слушам молитвата и заспах, и съм изцелена от краста. Е, сапа, ти пък си толкова ненастойна сестра да получаваш това изцеление, спиш по време на богослужение, не те е срам, и в същото време Господ взел, че те изцели от крастата. А представете ли си това нещо, между другото? Как се изцелява краста, като крастата е едно животинче, което се движи под кожата и си прави тунелчета? Как става това нещо? Аз физически не мога да си го представя как става. Обаче ето, сестрата заспала, недостойна, и въпреки всичко, Господ в своята милост и благодат взел, че е изцелил. И докато тя спи отново, ето виждате, докато спи, затова всички заспивайте. Не, шегувам се. Шегувам се, няма да спите, но искам да ви покажа, че може Бог да действа дори и по такъв начин. Ето сега. Нека да се върна на това. Значи, седми стих отиваме. В седми стих отиваме. Какво казва тук? На всеки се дава проявяването на духа за обща полза. На всеки от църквата, на всеки християн се дава проявяването на духа. Тая дума, проявяването на духа, ако сте математици, пишете проявяването на духа равно на дарба на духа. Ето, проявлението на духа е равно на дарба на духа. И после какво казва? За обща полза. Тоест, за полза на църквата.
Значи дарбите са с цел да има полза в църквата. Отсъствието на дарбите пречи на хората да получават полза от богослуженията. Тоест да се ограничи, ограничава се ползата. Защо? Ами защото, помислете си, реално да мислим, де-факто какво, което при нас е полза на човек. Ето сега, примерно, аз като говоря. Може ли аз, който съм човек, да допринеса нещо свръхестествено в живота ми? Да ви дам нещо аз от себе си? Мога ли да дам? Какво ще ви дам аз? Ще ви дам само някакво знание, кухо знание. А ако Святия Дух не работи в мен и чрез мен, полза за вас няма да има. Ще кажете, много хубаво говори брата, слава на Бога, много знае брата Библията, много знае да говори брата, но полза няма. Защо? Защото духът го няма. Тоест, ползата зависи от присъствието, проявлението, действието на Светия Дух. Той е този, който дава ползата. Човекът е просто инструмент. Ако Святия Дух работи чрез човека, ще има полза. Както казват, еди, кой си е помазан? Какво значи е помазан? Това означава, че Святия Дух, помазанието на Святия Дух действа чрез човека. И затова тук апостол Павел ни го казва още преди 2000 години, ни учи на неща, които ние още не мога да схванем, че дава се под благодат, се дава проявяването на духа. Т.е. дарбата е по благодат, дава се духа да се прояви чрез мен по един начин, духа да се прояви чрез теб по друг начин, за да има полза за Христовото тяло, за църквата. За да има полза за вас. Сега, примерно, нашето служение, очевидно, Бог дава да стават изцеления и да излизат демони. И сега вие, докато слушате Словото, тук получите по някое изцеление. Получаваме това свидетелство, това свидетелство. Ти просто слушай Словото, аз не съм при тебе. Но Духът на Бога е при теб. Духът на Бога е тук при мен. Той е все присъстващ. Духът на Бога е и при теб. И чрез това Слово, което говоря, Духът на Бога се проявява. Той манифестира. Той се проявява. Ето това е ключът. Понеже Святия Дух, докато е скрит и не се проявява, няма полза. Ние като служители трябва да позволим на Святия Дух да се проявява чрез нас, за да може да допринесе полза на хората. И колкото повече позволя на Святия Дух, колкото повече му позволя той да се проявява чрез мен, толкова повече ще има полза за вас. И това казва Кетрин Куман. Тя казва, когато имаме, нали, служба на чудесата, хората се радват какви чудеса са видели. А аз се питам, тя казва така, аз се питам, дали съм позволила на Святия Дух да отприщи в мен повече или всичките извори. Тоест, ние, в нас има извори на живот. Да се отприщат тия извори и изворите на Святия Дух да потекат към хората. Дали съм му позволила, казва. Тоест, тя не набляга на това да насилва нещата, да бута, да ръчка. Тя каза, дали му позволих. Ето сега пак някакво свидетелство има тук. Благодаря на Бога, че ме изцели съвършено. Искам да дам свидетелство, да кача снимки, изследвани от сърце, където пише на гръцки, че имам проблем, защото имах рак на гърдата 21 година, от лято правих обгаряния. Не знам как се казва на български. Да, химиотерапия си правя. Живея много години в чужбина, но Бог е чудесен и велики. След изследването на сърцето показва, че няма никакъв проблем. Ще кача снимки
от преди и след, за слава Господна. Сега имам изследване на 6 месеца, край на септември. Аз вярвам, че всичко и така нататък. Слава на Бога, Вания Михалис, сестра. Виж какво име имаш гръцко. Бог да те благослови. Сега аз те моля да ни изпратиш, ето го имейла, аз ще го пусна отдолу имейла, на имейла да ми изпратиш всичките тези неща. Ето го този имейл. И да ми напишеш какво ти е било положението, да пратиш снимките, нали, колко зле си била и така нататък. Как си получил изцелението? Ето това е много важно. По какъв начин Святия Дух се прояви така и те докосна, за да можеш ти да получиш изцелението? Как си се е случило? И след това, как си в момента и изследванията? Слава да бъде на Бога! Вижте колко прекрасно е това нещо, което сестрата ни казва тук. Ето тук още едно свидетелство. Пак спала сестрата. Аз докато спях... Ей, тия хора не се наспаха. В духа си отидох при един човек, който много ме беше наранил и му казах, че му прощавам. Събудих се освободена. На сън простила сестрата и била освободена. Е, гледайте сега. Гледайте сега, какво е Божията благодат. А, кажи ми сега. На сън простила сестрата и получила освобождение. Не е ли прекрасен Господ, а? А ние как го ограничаваме? Така. Ето го, виж, сестра. Гледай го имейла. Пастор Пламен Петров, gmail.com. Виждаш ли го как тече отдолу на екрана? Ето това е имейла. Аз специално заради тебе го сложих. Пастор Пламен Петров, маймунскоа, gmail.com. Ето го. Изпрати ми на него... Виждате го всички, като има свидетелство, там пишете. Добре, слава на Бога, нека да продължим нататък. Хубави свидетелства, но трябва да продължим със словото. Ей, ти хора, врачи. Така, нека да продължим нататък. Значи, виждате, че проявляването на духа носи полза. И сега казва, на един се дава чрез духа слово на мъдрост, на друг слово на знание, на друг вяра, на друг изцелителни дарби, на друг да върши велики дела, на друг да пророкува, разпознаване на духове, да, гони, да говори на езици, да тълкува езици. Тук 9 дарби са описани, нали, в 3 стиха. 11 стих казва, всичко това се върши от един и същи дух, който разделя или разпределя на всеки по-особено или специфично, както му е угодно. Според неговата воля. As he wills, казва на английски. Значи, as he will, да. Значи, виждате, че това се върши енергео, нали, от същия дух, който разделя или разпределя на всеки човек различно или специфично, според както той желае да даде нещата. Ето, виждате как действа Святият Дух по различен начин. Затова ние не трябва да ограничаваме. Един от проблемите, който имаме ние, е просто коне с капаци. Коне с капаци. Просто пречим на духа на Бога да действа. Да. Та така, аз сега не ви насърчавам да заспивате, нали, по време на службата. Просто ви казвам, да не, нали, че Бог може и така да действа. Защото казва и в сън дава на възлюбения си. И не ви казвам всички да налягате да спите сега. Стойте сега на богослужението и слушайте словото. Така. Добре. Нека да продължим нататък с словото на Бога. Така че Святия Дух е ключът към чудесата
ключът към служението, ключът към Божието действие. И от една страна Божието Слово, което приемате, от друга страна действието на Божия Дух, което приемате, извършва чудо във вас. И сега дори докато говорим, докато слушате, като слушате с вяра, като отворите духа си и приемете с вяра, Святия Дух, който е до вас и с вас, той ще действа и той ще върши своите дела. Ето ти казваш, не спирам да се прозявам. Това от една страна говори за освобождение, от друга страна не знам. Капара форба балате федебека. Тук я да видим това свидетелство. Какво е? Бях в Дуйсбург на ваша служба и видях много изцеление. Една сестра, единия крак беше по-къс и той се изравни с другия. Тя стана и започна да ходи. Аз го видях с очите си. Моля ви, пасторе, така нататък. И сега приемайте чудесата на Бога. Приемайте ги. В името на Исус Христос от Назарет. Карбашика ла бабате феребика. Арабака ла форма барате феребика. Шипика пара форма барате феребика. Шепека пала форма барате феребека. Шепека пала форма барате. Ето. Благодарим ти, Боже. Ето виждате, тук съм сложил уебсайта отгоре, а отдолу имейла, на който можете да ни пишете. Слава на Бога! Ето още едно свидетелство идва. Галабина. Днес след обед слушах едно служение от 7 септември. А днес, откакто се събудих сутринта, цял ден ме болеше от лявата страна под реброто. Не знам каква болка беше. Не знам. Но когато ти се молеш, аз се молех с теб през цялото време и се прозявах и оригвах и болката си замина веднага. Слава на Бога и така нататък. Ето ви още едно чудо. Ето едно чудо. Нека да кажем на Господа, Господи Исусе, искам да приема Святия ти Дух. Господи Исусе, искам да приема Твоето присъствие. Господи Исусе, искам да приема Твоята сила. Господи Исусе, искам да приема изцеление. Смили се. Кажи му, Господи Исусе, Сине Божий, смили се за мен. Сине Божий, смили се за мен. Господи, прости ми. Смили се за мен.
Господи, прости ми. Смили се за мен. Шикарабабабабабабабатиферебекарабата. Нека дигнем ръце и да благодарим на Бога за Святи Дух. Слава на Бога. Прясно изпълване с Духа на Бога искаме. Прясно изпълване с Божия Дух искаме. Прясно изпълване с Божия Дух искаме. С огънят на Святия Дух ни изпълни. С огънят на Святия Дух ни изпълни. С силата на Духа ни изпълни. С откровението на Духа ни изпълни. Арба капалате, колкото повече се напояваме с присъствието на Бога, толкова повече болестите умират. Колкото повече се напояваме с присъствието на Бога, толкова повече демоните си отиват. Толкова повече демоните си отиват. Арба ла фурра баба тефери бека, раба баба тефери бека. Шикара баба ла тефери бека. Тере бека ла баба тефери бека. Шепека пала фурба бара тефери бека. Турба капала фула ман тефери бека, раба бала те. Благодарим на Бога. В името на Исус. Хараба батифери бека. И трябва да се завърнем към търсенето, към общението. Нека да ви покажа едно нещо тук. Лука, 11 глава. Лука, 11 глава. Ще почнем от 9 стих. Аз ви казвам, искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Обаче, тук за какво става въпрос? Ето още едно изцеление, още две изцеления. Ставата на палеца на лявата ръка е изцелена точно там. Благодаря ти, Бога. Давам свидетелство. Благодаря на Бог. Да, хубаво е малко по-подробно е тук на имейла да ми изпратиш, защото това е прекалено кратко. Какво ти е било на ръката, какво ти е било на пръста, как Господ те докосна, кога те докосна, какво почувства, как е в момента пръста. Изобщо малко повече думи, нали? Като отидеш на лекар, обясняваш колко ти е зле пръста, обясни ни на нас. Така. След това, следващото свидетелство, ето, още едно свидетелство тук. Пръста на лявата ми ръка, за която говорихте, непрекъснато трепереше. Приех изцелението си и добре ми е пръста. Този път стоях права и не заспах, а винаги заспивам. Слава да бъде на Бога, че не си заспала. Бог да те благослови, виж как ти е изцелил пръста. Благодарим ти, Боже, ето прозяват се някои хора. И така. Добре, нека да отидем сега към Божието Слово пак. Значи тия две чудеса, тия две изцеления, които Бог извърши, отдаваме слава на Бога за тях. Ето го имейла, на който да пращате свидетелства и също така сега тук ще ви изпратя отново, ето виждате, това пък е.
А, не, не така. Ето го. Тука. И имейла ви слагам да го виждате също. Ето. Уебсайта и имейла. Така че да имаме контакт. Слава на Бога! Халелуя! Робаши калабабати ферибека. Сега, нека да минем пак към Словото. Ето вижте, ние си говорим Словото и Господ изцелява. Исус казва, искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. И какво искат хората? Искат изцеление, искат освобождение, искат пари, искат работа, искат такива неща. А вижте какво казва 13 стих. Ако вие, които сте зли, знаете да давате блага или добри неща на чадата си, колко повече небесният Отец ще даде какво? Святия Дух на уния, които искат от Него. Какво искат от Него? Святия Дух. Вижте Исус за какво говори тук. Значи хората искат изцеление, искат освобождение, искат снабдяване, искат пари, искат работа, искат жена, искат съпруг, искат деца, искат това, искат къща, искат кола, искат. Обаче, какво казва? Ще даде Святия Дух на уния, които искат от Него. Имаш ли Святия Дух? Всичко имаш. Ето още едно. Имах болка и изтръпване. Това същата сестра ли беше тук, която беше казала. Имах болка и изтръпване. Сестричката. Абе, знаете ли, аз съм забелязал, че жените така доста подробно и много говорят, обаче като дойде време за свидетелство, като че ли с едно изречение. Имах болка и изтръпване. Точка. Или удивително, и това е свидетелство, сестра. Може. Че напиши ми на имейла повечко така. Напишете по-подробно, разкажете каква е историята. Ако примерно не ви се пише, направете едно аудио, направете едно видео, нали, разкажете какво е било, какво се е случило, как е. Защото това е жертва на хвала. Виждате, че като отидете по лекарите, ако трябва да правят операция, пари взимат, плащат се пари, билети, примерно ходят в Турция се лекуват, Германия ходят се лекуват, някои плащат хиляди, десетки хиляди евро плащат за лечение, за операции и така нататък. Господ като ви изцели, ви изцелява абсолютно безплатно. Обаче трябва все пак някаква отговорност да има към Него. Нали? Като, примерно, хората получат изцеление и така. Еми, добре де, казва Библията, дай жертва на хвала. Каква жертва на хвала? Едно време са жертвали какво? Животни. Сега, примерно, да отидеш да купиш едно говедо и да го принесеш в жертва. Ама това не се иска днес. Какво се иска днес? Днес се иска да дадеш едно свидетелство както трябва. Да достигне до възможно най-много хора, да бъде максимално пълно, добре написано или добре изказано. Не, примерно, пускат го свидетелството на латиница, не може да се разбере за какво става въпрос. Нали? Или пък го записат просто на първи труда си. Като трябва да изпратиш медицински документи, сканирай ги хубаво. Не, снимани с телефона, къде се вижда, къде не се вижда, то нищо не се чете. Нали? Направи го както трябва. Прослави наистина Бога. Направи нещо сериозно. Не може така несериозно калпово да се отнасяме към Господа. Трябва да бъдем, нали, сериозни в това нещо. Иначе, хората, като имат нужда, пишат, звънят, тук по телефоните звънят, пишат, гонят мен, тая служба, оная служба, като получат изцелението, изчезнаха. Няма вече. Не е добре така. Като получиш изцелението, тогава започва служението ти. Ето, например, този, който беше изцелен от всичките демони с легиона, Исус какво му каза? Иди и разкажи на всичките си приятели и роднини какво Господ ти стори и как се смили за тебе. Какво трябваше да разкаже той? Че демони са излизали от него. Ама мен ме е срам. Ама срам не срам, ама трябва да си кажеш свидетелство.
разкажи на всичките. И след като се върна Исус следващия път, района беше отворен и по улиците слагаха носилки с болни хора. Защото този човек беше евангелизирал 10 града. Десетоградие, Декаполис, значи десетоградие. Виждате свидетелството каква работа върши. Затова бъдете сериозни с Господа. Амин. Айде сега да отидем отново да ви покажа тук това, което Исус говори. Небесният Отец ще даде Святия Дух на кои? Които искат от Него. Не тия, които не искат. Тези, които искат. Се върна пак на 9 стих. Искайте и ще ви се даде какво Святия Дух. Търсете и ще намерите какво Святия Дух. Хлопайте и ще ви се отвори. Къде да влезете при Духа? Всеки, който иска, получава. Всеки, който търси, намира. Онзи, който хлопа, ще му се отвори. И сега, кой е оня баща между вас, на който ако му поиска сина му хляб, ще му даде камък? Или ако му поиска риба, вижте, рибата е образ на Святия Дух тук. Ще му даде змия. Змията е образ на демон. Значи казва, ако поискаш Святия Дух, риба, няма ти даде змия, демон. Ако му поиска яйце, пак е образ на духа, няма му даде скорпион, демон. Нали ще настъпваме на змии, на скорпиони? Това са демони. И те, ако вие, които сте зли, казва на нас хората, знаете да давате добри неща на децата си. Колко повече небесният Отец ще даде Святия Дух на онези, които искат от Него. И виждате тук нашия Господ как набляга. Нашия Господ как набляга на Святия Дух. Деница, имах паника таки вчера, молих се с молитва. Пия Ксанакса 05, Святия Дух ме докосна, не знам кое е това Ксанакса 05. За паника таки си. Святия Дух ме докосна и си отиде паника таката. Каза ми, вземи слово, моли се, говори на езици, молих се и молитвата на пастор. С молитвата на пастор Пламен изчезна. Паника таките изчезнаха. Слава на Бога! Сега, слава на Бога! Ето сега тук примерно една сестричка какво пише. Ние разказваме свидетелствата си на хората. Значи, аз какво искам да ви кажа? Примерно, ще кажеш на някой човек свидетелството. Ще кажеш на друг човек свидетелството. Двама-трима човека ще кажеш. Обаче, ако си дадеш свидетелството при мене, свидетелството ще достигне до хиляди и десетки хиляди хора. Може би за това някои хора не искат да ги дадат, за да не ги чуят другите хора. Но, много важно е, защото ти, примерно, като имаш нужда от изцеление, отиваш при тия хора, на които ще кажеш свидетелството. А идваш, примерно, в това служение или в някое друго. Защо? Защото ще получиш нещо. Защото ще има действие на Святия Дух и ще получиш нещо. Следователно, като си получила чудото в определено служение, дай си свидетелството в същото служение. Това е като жертва на хвала. Защо? За да може да достигне до хората. Да може хората да повярват. Да може Господ да се прослави. И вие виждате колко голям натиск има от страна на света, дори от страна на някои църковни слоеве, които се опитват, които църковни слоеве се опитват да доказват, че такива неща, които стават на служенията, изцеление, освобождение, няма. И че ние си ги измисляме, и че ние лъжим. Така че от тези свидетелства има много голям смисъл. Като го кажете на някой случайен човек, резултата няма да бъде толкова голям, колкото резултата ще бъде, като го кажете тук в това служение. Защото това служение е атакувано заради изцеленията и освобожденията. Вие видяхте, че се направи предаване в YouTube, телевизионно предаване се направи против нашето служение. С лъжи и включително християни се бяха включили там.
да говорят против нас. Виждате, че хората, които са против Божието действие, са по-ревностни от тези, които искат да служат на Бога. Тези, които искат да направят зло, с по-голяма ревност вършат злото, отколкото тези, които трябва да направят доброто. И, примерно, един човек, който, да речем, от 10-15 години върши зло, нали, с такава ревност, къде ли не отиде, какви ли не неща не направи против нас и служението, нали? А колко са хората, които пък правят същото добро да отидат да подкрепят служението, да отидат по телевизията, за да кажат, че това нещо, което се говори, не е верно, и че това нещо, което се говори, и че всъщност наистина Бог действа и върши такива неща. Разбирате ли? Има много голяма разлика. И това малко отива като отбиване на номер. Аз отивам да кажа на комшиите. Или отидох да свидетел с църквата. Тя църквата 15 човека. Ми застанието има медии. Има тук предаване. Ето са в момента. Примерно в момента само 690 компютъра са. Нали? Друг път са по близо до 1000 и над 1000. Нали? Това са компютри, това не са хора. Това са повече от 1000 човека. Значи само за едно предаване всички тия хора ще ги чуят тия неща. Много по-голям резултат ще бъде. И след това видеото ще остане и още десетки хиляди ще го слушат. Така че аз за това ви казвам, брата и сестри, нека да не отбиваме номерата, нали? А като се свидетелства и се отдава слава на Бога, ако си получил нещо, свидетелство. Ако не си получил, не дей да свидетелстваш. Няма нужда да си го измислиш. Но ако наистина си получил, не дей да се криеш. Ето аз сега, нали, направих едно предаване и го казах това нещо. Значи, примерно, получава детето изцеление, което никога не е чувало. И в един момент, нали, с някакви апарати само му слагат и чува малко, а без апарати не чува. И започва да чува шушукане. Бащата не може да говори. До такава степен не развълнува. Аз му казах, донеси апаратите. Той не ги донесе. Ами, изчезват и край. Взимат си чудото и край. А пък точно като се получи изцелението, трябва да се свържат с мене. И да кажат, брат, ние получихме изцеление. Дай сега да дадем едно свидетелство. Дай сега да прославиме Господа. Нали? Как да го направим? Какво да направим? Разбираш ли? Да може наистина да се върши работа. А не просто, много, брат, много имаме нужда, много, всеки иска молитвиски, като дойде време да свидетелства за Господа, изчезват. Аз да ви кажа, просто мисля, че това не е правилно. Здравей, пастор, аз гледах словото ти, словото и Бог ме изцели с дископатия, седалище, нерв, бях скована, ми дадоха инвалидна количка, но Бог ме изцели и това стана на 8. На 8 имаш преди 8 септември, сигурно, защото 8. Аз бях изцелена, разказах на приятели на църквата в Дуйсбург, на брати и сестри, благодаря на Бога, от 8 месеца бях с болки и лечение. Нищо не ми помогна, само Бог ме изцели. Само че слава на Бога, това е хубаво. Сега, примерно, в това свидетелство виждаме, че е гледала Словото. Значи, гледала си Словото, важно е да кажеш къде си го гледала Словото. В интернет ли си гледала Словото, на видео ли си го гледала, на живо ли си го гледала, кое служение е било. Значи, трябва да се спомене, да се види за какво става въпрос. Бог те изцели дископатия. Как те изцели Господ? Какво почувства? Значи гледаш словото, гледаш и по едно време нещо усещаш. Топлина ли усещаш? Разтрепери ли се? Какво става? Нещо е станало. Нали? Седалищния нерв. Била си скована.
8 месеца си била скована. Дали са ти инвалидна количка? Ходила ли си с инвалидната количка? Бог те изцели. Кога те изцели? На 8. 8. Кой 8? 8 септември или 8 август или, нали, на 8 те изцели. Това свидетелство, примерно, след няколко месеца вече не се знае кой 8 е. Това стана на 8, аз бях изцелена. Разказах на приятели в църквата в Дуйсбург. Вече това разбираме, че се развива действието в Дуйсбург. Ама дали си била изцелена в Дуйсбург или приятелите са в Дуйсбург? Брати и сестри, благодаря на Бога, от 8 месеца бях с болки и лечение. Лечение, значи си била лекувана в Германия, си била лекувана. Нищо не ти помогна. Примерно, лечение, някакви лекарства са ти давали. Примерно, взимах такива и такива лекарства, нали? Просто повече факти, повече фактология, повече информация, за да може хората да добият реална представа, да стане като един филм, да стане като един разказ, в който ти разказваш какво ти се е случило с повече подробност, някои детайли, ама съществени детайли, не съществени, нали? Обаче това са съществени детайли, защото хората искат да разберат, аджеба, тя е била изцелена, ама искам и аз, ама как е получила изцелението, дай да видиме. Значи човека вече започва се интересува и каза, аха, значи гледало е, слушало е, това е станало, така, значи вече те разбират горе-долу какъв е канала, по който Бог действа. Ето така. И ето така едно свидетелство. Сега това свидетелство по-добре е дадено, но си има, има неща, които още е необходимо, нали, да се прибавят, за да може да стане едно свидетелство качествено. И другото, което е още по-добре, ако се даде на видео, примерно, или на аудио, нали, за да може да се публикува и да може... Ето тук сега една сестра пише: там видях чудо с малкия кафе. Прочу, това стана пред очите ми. Значи, виждате сега, примерно, това свидетелство, примерно, сега в момента. Малкия кафе. Малкия, не знам за какво става въпрос. Прочу, значи, не може да е кафе, може би е момче. Или малкия нещо, не мога да разбера точно какво е, но някой малък е прочул пред очите ти. Но къде е това там? И как прочу? Разбирате ли, просто е необходимо не само да кажеш слава на Бога, а да разкажеш какво е станало. Ако не знаете как да направите едно свидетелство, отворете Новия Завет. Вземете примерно едно от изцеленията, които Исус е извършил, и вижте по какъв начин са свидетелствали евангелистите. Разказват, имаше една жена, която имаше кръвотечение, казва от 12 години. Казва от колко време. Беше ходила по много лекари и беше изхарчила всичкия си имот, всичките си пари, но не беше получила полза, а даже и беше станало по-зле. Тя, като чу отзивите за Исус, се приближи до него, значи физически се приближила. Докосна се до плата на дрехата му. Казва се как е получила жената изцелението си. Как го е получила? Докоснала се до дрехата му. И като се докоснала до дрехата му, усетила. Ето, какво усетила? Усетила, че сила влиза в нея. Значи, тя, тук се разказва, а защо примерно Матей и Марк и Лука го разказват това? Защото тя им го е разказала. Тя им е казала какво е почувствала. Тя е казала, аз почувствах сила да влиза в мен. И като казала, че сила влиза в нея, Исус се обръща и казва, сила излезе от мене. Кой се докосна до мене? Учениците казват, бе, няма такова нещо, бе, всичките се блъскат в тебе. Как, кой се докосна до мене? Обаче жената разтрепера, нападна и разказа всичко на Исус. Значи тя какво направи? Тя даде свидетелство. Едно изчерпателно свидетелство. И учениците са били наоколо и са изслушали това свидетелство. И са го записали. И после Матей го е записал това свидетелство. Петър го е чул. Чрез Петър го е чул и Лука. Чрез Петър го е чул и Марк. Защото те са били с Петър.
И те, това, което са чули от Петър, това са го записали. Вижте колко подробно, каква подробна информация. Жената още по-подробна информация дава, защото тя разказа цялата си история, казва. Тази жена даде пълно свидетелство, тя разказа цялата си история. Но евангелистите са записали само най-същественото от тази история. Искам да ви покажа, че свидетелствата са давани в... Всъщност, какво представляват Евангелията? Това представляват свидетелства. Свидетелството на Матей, свидетелството на Марк, свидетелството на Лука и свидетелството на Йоан. Четири свидетелства за чудесата, които Бог върши чрез Исус. Нали? Четири книги са свидетелства. Имаме ние. Защото някой казва, що трябва да се пише. Ето за това се пише, защото те тогава, ако са имали камери, ако са имали видео, ако са имали камери, телефони, са щели да заснимат чудесата и щяхме да ги имаме и на видео. Но тогава не е имало такава техника. Тогава това, което е имало, на папиро са записвали нещата. Така че, приятели, просто разбирайте, ето, и така, турбашика лабаба теферебека. Халелуя, шика лабаба теферебека. Добре, нека сега да преминем към молитва. Ето още едно свидетелство, слава на Бога. Миналия път се молех, миналия четвъртък мисля, имах една топка на врата, дето е кокала, там направо като гърбица. И сега е по-добре, каза мъже ми, че я няма и не личи, слава на Бога. Слава на Бога ми ето. Карбаба шикала мама теферме мара теферебека. Ето тук още едно свидетелство. Нати казва, имах болки на врата, в лявата, не, имах болки от лявата страна от много време. Сега не ме боли. Слава на Бога. Значи имаш болки от лявата страна. Лявата страна на врата, на главата, лявото рамо, или гърба от лявата страна, или корема от лявата страна. Нали? Някъде там трябва да ни кажеш къде. От много време, добре, много време, примерно може да кажеш приблизително половин година или една година, нали, колко много време е това. И как изчезна болката? Ти слушаш словото и по време на слушането на словото изведнъж болката изчезна. Така ли стана? Ето ви, примерно, едно свидетелство. Не е толкова сложно да се направи така. Карба шебика палате. Ето тук сестрата допълва на интернет. Вашето служение не сте били на живо. А искаш да кажеш на интернет служението си получила изцелението и си дала свидетелството в немската църква. Добре. Разбирам. Но аз за това ви давам примерно и този имейл, защото примерно сега ти пишеш, обаче аз ако не помня, че ти си ми писала преди малко, аз няма да направя връзка между двете свидетелства и не мога да ги свържа. Но сега се сетих, че става въпрос за сестрата в Дуизбург, нали? Но по принцип, примерно ако трябва да сложа едно такова свидетелство, трябва да почна да събирам от тук парченце, от там парченце, от тук, да го събера, да го правя граматически, да го правя всичко. И тогава да го пусна в интернет. Нали? Докато ако го направите на имейла ми го запишете, ми го пратите, или пък на месенджер ми го пратите, тогава много по-просто ще стане. Мога като аудио да го сваля, мога като видео да го сваля и така да се направи така. Шипи капара форма марате. Капала форма марате фериби карабабате фериби. Така. Ето тук още едно свидетелство. Казвам се Деси, вие казахте миналия път, че изцелението може да дойде дни след молитвата. Повяра в сърцето си, Бог му освободи от тази бучка на врата, отзад направо, като гърбица седеше.
Благодаря на Исус. Ето още едно свидетелство. Слава на Бога. Ето, виждате ли. Значи, не е станало веднага. Ето тук. Докса стотеос. Докса стотео. Значи, слава на Бога. Това явно на гръцки. Аз да разбирам малко. А, малкият ефе. Това е допълнение към друго. Защото, нали, пишеше малкият кафе, че бил изцелен. То се казва малкият ефе. Така му е името. Да. Добре. Ами да, това е просто, виждате, малко повече внимание, малко повече отношение към Бога, малко повече отношение към служение. Вижте, даже в Библията пише проклет, който върши Божията работа небрежно. И проклет, който въздържа ножа си от кръв. Какво означава това? Проклет, който върши Божията работа небрежно. Ами, примерно сега, ще свидетелствам, ще свидетелствам за Бога. Сега ще кажа тук на някои две думи, това е. Ще го напише с краката си, примерно, свидетелство. Ама не може така. Това е за Бога, бе, хора. Ми направете го като за пред Бога, да свидетелство. Какви са тия небрежни работи? Аз гледам, примерно, някои хора на латиница пише, на кирилица, нема точки, нема запетайки, нема главна буква. Няма, аз гадая какво пише, какво се говори. То страшна работа. Ами, ако не можеш да пишеш, пафани някой, който може да напише. Ема сега той има работа. Ами има работа. Ама като ще отделите време заради Бога, ще го направите, документите ще ги сканирате както трябва, като го изпратите, да бъде перфектна работата. Да бъде добре направена, да бъде за слава на Бога, наистина, да прославим Бога. Аз сложа свидетелства и хората почва да кажат, тия па нямат, не могат да пишат. Не могат да се изказват, не могат да пишат, ами не можем да прославим Бога така. Така. Шикара бабате и фирме марате. Ето тук още едно свидетелство. Фанка. Изцелението на малкия ми син, който беше в болница с брок пневмония, лекуваха го 8 дни и пак беше много болен и вкъщи продължихме с антибиотици, но без резултат. Той се влушаваше. До момента, в който не попаднахме на ваша молитва за изцеление, и Бог изцели сина ми чрез вас. Слава на Бога. Ето, слава на Бога. Благодарим на Бога. Значи, свали температурата, кашлица няма, пневмонията няма, така предполагаме, нали? Шикара бабати феребика. Благодарим на Бога. Добре, сега ще започнем вече. Тук пак нещо има. Болката и изтръпване на лявата ръка след падане. На лекар не съм ходила, не можех да държа телефона, но сега мога, няма болка. Слава на Бога. Значи явно сега Господ те изцели. И така. Добре. Слава на Бога. Добре. Сега ще продължим с молитви. Ами, радвам се, че така можа да изразя, да ви покажа, нали, горе-долу как трябва, как би трябвало, нали, да се дава свидетелство, наистина, за да може да прославяме нашия Господ. В крайна сметка, как ще разберат хората как да дадат свидетелство, ако някой не ги научи? Трябва да се научи. Да, ето както каза сестрата, ако не можеш да пишеш в Google, написваш си го и той Google ще те поправи. Той знае български. Google знае български език. Той е българин. Google е българин. Чичко Google. И така, и на кирилица ще ти го напише, и на Google, и на български ще ти го напише, и така. Добре, слава на Бога. Но искам да ви кажа, че наистина не трябва да подценяваме Бога. Трябва наистина да се отнасяме с почет и уважение към Бога и като даваме жертва на хвала, наистина да пожертваме, наистина да го направим както следва.
Защото вижте, Исус каза: иди при свещеника, принеси жертвата за изцелението, което имаш, и се покажи. Свещеника да те види. И свещеника да даде, нали, вече диагнозата. Ние са днешно време, тогава свещениците са изпълнявали ролята на лекари. Отиваш на лекара, лекара да види и да удостовери, че ти си вече здрав човек. Да даде документ и така нататък. Миналата година гледах за първи път вашия лайф и по време на лайфа се помолих: Господи, моля те за Святия Дух, и започнах веднага да говоря небесни езици. Започнах да плача и почувствах голямо олекване и очистване. А преди всичко това сънувах как се моля на колене и как една огромна светлина влиза в мен и след няколко ни издана всичко това. Слава на Бога! Радвам се за тебе, сестра, че Господ те е кръстил с Святия си Дух. Ето виждате, и докато слушате тия свидетелства за това, което Господ е направил с другите хора, вие можете да получите вашето чудо. Докато ги слушате. Вижте колко много свидетелства дадоха хората. Така. Айде сега да започнем с молитвите. Арбаши калаба теферебека рабабала теферебека. Нека сега първо да започнем да се молим за изпълване и за кръщение в Святия Дух. Тези, които нямат кръщение в Святия Дух, започнете да молите Бога да ви изпълни, да ви кръсти със Святия Дух и със огън. Господи, изпълни ме със Святия Дух и с огън. Господи Исусе, изпълни ме със Святия Дух и с сила. А докато се изпълниш, от някой ще кажа: аз съм кръстен със Святия Дух. Ами аз също съм кръстен със Святия Дух. Ама аз се моля за изпълване. За ново потапяне. Ново изпълване. Това, че някога си бил кръстен, сега имаш нужда от прясно изпълване. И като те изпълни Святия Дух, е тия болести, за които пишете, ще изчезнат. Защото това ви обяснявах, че Святия Дух е причината болестите да си отидат. Святия Дух е причината демоните да си отидат. Господи Исусе, Сине Божий, изпълни ме със Святия Дух и с огън. Небесен огън. Облечи ме със сила отгоре. Облечи ме със сила отгоре. Небесна сила. Облечи ме с небесна сила. Искам да приема сила със Святия Дух. Искам да приема сила със Святия Дух. Молитвата ни е в името на Исус. Молитвата ни е в името на Исус. Търсете Господа. Кога да търсим? Господа. Не просто изцелението. Господа, който изцелява. Търсете Неговата сила. Търсете лицето Му. Винаги. И думата лицето му означава също и присъствието му. Ето го. Търсете Господа, Йехова, виждате ли го? Йехова значи Господ.
търсете Господа. Търсете Неговата сила. Този, който подпря ковчега, не се ли казваше Оза? Да. Знаеш ли как е сила на еврейски, тук гледам? Ос. С човешка сила. Значи той с човешка сила, името му е сила, с човешка сила подпира присъствието на Бога. Божий ковчег. А не чрез сила, нито чрез. Ето, тук думата Ос пише. Ос. Даже Озе. Озе. Ос. Търсете лицето му. Ето думата паниум. Не, пауним. Или пауним. Пауним. Какво означава това? Думата пауним. Тази дума означава лице. Фейс. Обаче тази също дума, освен лице, означава доста работи. Обаче едното от нещата, които означава, е присъствие. Личност или присъствие означава. Значи търсете Господ, търсете силата му, търсете присъствието му, казва винаги. Търсете присъствието му винаги. Арбашикала бабате ферме. Нека сега да търсим Господа. Yo te busco. Има една така песен на испански. Аз се търся. Yo te busco. Con fuego. Con fuego. Con fuego en mi corazón. Аз с огън е моето сърце. Con fuego en mi corazón. Значи, yo te busco, аз те търся. Търсете Господа. Търсете Неговата сила. Търсете присъствието му винаги. Отново. Изпълни ме с Твоят огън. Изпълни ме с Твоето масло. С Твоето помазание. Изпълни ме с Твоето присъствие. Изпълни ме с Твоето присъствие. Изпълни ме с Твоя дъх. Изпълни ме с Твоя дух. Духни върху мен с Твоя вятър. В името на Исус. Орба башика ла бабате феребека ра бабала фурра бабате феребека. Шейка ра бабала фурра бабате феребека. Шипика пара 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 те фербека пара фура бабала те фербека. Шикара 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 те фербека. Ка пара те ферба мара те фербека. Лоба капа пара фура баба те фербека. Тези, които могат да се молят на езици, започнете се молите на езици. Започнете се молите на езици. Арбала фурра баба те феребека раба баба те феребека. Шикара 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 фурра баба ла те феребека пара те. Ора баба ла фурра баба те феребека раба баба ла фурра баба те феребека. Излей твоят огън върху нас. Излей духът си върху нас.
кръстини със Святия си Дух. Молете се. Кръсти ме със Святия си Дух. Орба бала фурра баба ти фирибика. Кръсти ме. О Боже. Със Святия си Дух. Кръсти ме. Помажи ме със Святия си Дух. Потопи ме в Духа си. В името на Исус. Орба кала бабате, феребе кала бабате. Дай ми дух на благодат и моление, о Боже. Дай ми дух на благодат и моление. Ето го. Ще излея дух на благодат и моление. Спирит руах на благодат и съпликейшън. Молитва. Дух на благодат и молитва. Първо Тимотей, втора глава. Ходатайство. Дух на благодат и молитва. Торба шикала бабате феребека, раба бабате феребека. Ето първо Тимотей, втората глава. Увещавам преди всичко да отправите молби, молитви, прошения, благодарения. Интересно обаче, че тая дума прошения, ако я видите тук в оригинал, значи supplications, молби, prayers, молитви. Обаче прошения intercessions, което означава ходатайство. Значи става въпрос за ходатайствена молитва, не просто прошения. Като кажеш прошение, не разбираш какво точно става въпрос. Това е ходатайство. Ходатайствени молитви за всички хора и за тези, които са високо поставени, хора, които, значи, трябва да ходатайстваме за тези, които са високо поставени, управници, включително пастири, служители, те, които са в парламента, и нас, служителите, също, за да поминем тих и спокоен живот, пълно благочестие и сериозно. Значи тук трябва да има ходатайство. Тая дума, прошение, означава ходатайство. Арба шикра и аз, затова искам и вие за нас да ходатайствате. Ви моля. За ходатайство ви моля. Шикарабабате, феребе, карабабалате. Сестрата тук ни пише да си правим чай от джи от кантарион за успокояване и за сън. Само, че след службата пиете този чай. Не по време на службата, защото да не заспите тук. След това може. Арба шикарабабабате, феребе, карабабате. Нека сега в името на Исус отново да помолим нашия Бог за прясно помазание, както пише в Псалм 92. Псалм
Псалм 92, стих 10. Моя рог ще въздигнеш като рога на дивия вол. Аз ще бъда помазан с прясно миро. Божие, въздигни рога ми. Рога говори за власт и сила. За царска власт. Въздигни рога ми. Въздигни властта ми. Въздигни силата ми. Помажи ме с прясно миро. Шемен. Помажи ме с прясно миро. О, Боже! Помажи ме с прясно миро. Арба шикала бабати ферибека. 23-ти псалм. Приготвяш за мен трапеза пред присъствието на моите неприятели, врагове. Помазваш главата ми с миро. Нека сега се молим за помазание на главата. Значи, брати и сестри, дяволът търси да произнесе клетви върху главите ви. Дяволът търси да произнесе клетви, да направи чародейства против главите ви, против мозъка и против мислите ви. Затова Бог казва, че ето тук се казва, помазваш с миро главата ми. Нека да кажем, помажи с миро главата ми, о Боже. О Боже, помажи с миро главата ми. Чашата ми прелива, чашата с новото вино. Да прелива чашата с новото вино. Искаме новото вино на Святия Дух. Чашата с новото вино да прелива. Surely, наистина, със сигурност. Goodness. Доброта или благост. Това е благодат. И милост. Благодат и милост ще ме следват. Значи благодат и милост да ме следват през всичките дни на живота ми. Благодат и милост, това са ангели. Да ме следват през всичките дни на живота ми. И аз ще живея завинаги в дома на Господа, forever. Завинаги. Значи, Боже, нека благодат и милост да ме следват винаги в името на Исус. Ето ви два ангела, за които, примерно, можете да молите Бога да ви следват. Благодат, тук се казва благост, благодат и милост. Да ме следват при всичките дни на живота ми. Помажи с миро главата ми. Чашата ми да прелива. Коя е чашата? Тялото ми. Чашата ми да прелива. С какво? С ново вино. С новото вино на Святия Дух да прелива чашата ми. Турбаши калабате ферибика. Чашата ми да прелива с новото вино на Святия Дух в името на Исус. Ето ще ви покажа едно нещо за какво става въпрос тук, като говоря. 27.10. Т.е. извинете, 10.27. Грешка. 10.27. Исаия. Втория ден товарът му
ще се премести от плещите ти. Става въпрос за товара на Сатана. Значи някои чувстват товара на Сатана върху плещите си. Носиш товара на Сатана. Нека да кажем на Бога: Боже, аз не искам да нося товара на Сатана. Аз отхвърлям товара на Сатана. Аз отхвърлям товара на болестите. Благодаря ти, сестра, за това, че днес си постила за нас и за служението. Нека повече хора да се включват. Слава на Бога. Има хора, които се включват. Нека всички, които могат да се включат в това пост и молитва за служението ни. Благодаря ти. А тази сестра казва: в момента ме облива горещина. Това е огънят на Светия Дух, който те облива. И сега, тук казва, в ония ден, кой ден? Този ден, в който сме сега. Товарът на Сатана ще се премести от плещите ми. Нека кажем, всеки товар на Сатана върху плещите ми, да се премести от плещите ми. Хвърлям го в бездната в името на Исус. Всеки сатанински товар върху плещите ми хвърлям в бездната в името на Исус. И хомотът му на Сатана ще се премести от врата ти. Всеки сатанински хомот да бъде струшен в живота ми. Всеки сатанински хомот в живота ми и семейството ми да бъде струшен в името на Исус. И вижте тук какво казва. Хомотът ще се струши поради помазанието ти. Хомотът на Сатана ще се струши поради помазанието ти. Видиш ли къде е ключа? В помазанието. Тоест в духа, който е върху тебе. Ето. And it shall come to pass in that day that his burden, неговото бреме, shall be taken away from off thy shoulder. Ще бъде взето бремето, ще бъде взето от твоите рамене. And his yoke, игото му, росото му, from off thy neck, от врата ти. And the yoke, робството, игото, shall be destroyed, ще бъде разрушено. Because of the anointing, шемен, заради помазанието, заради маслото. Шемен, значи, и каква хубава дума, шемен. The yoke shall be destroyed because of the anointing. Значи, игото, робството, хомота ще се струши поради помазанието на Светия Дух. Видяхте ли го това? Слава на Бога! Нека твоето помазание да струши всеки хомот върху нас. 2 Коринтини 3 глава, 17 стих. А Господ е духът. Където е Господния дух, там е свобода. Виждате ли? Не където е свобода, там е Господния дух. Където е Господния дух, там е свобода. Ето. Now the Lord, Kyrios, is that spirit, и този дух. Where the spirit of the Lord, пневма на Кириос, където е, there is liberty, елевтерия. Елевтерия значи означава свобода. Елевтерия. Където е духът на Господа, там е свобода. И вижте какво каза тук. But we all with open face, ние всички с открито лице, beholding as in a glass the glory of the Lord. Гледайки като в стъкло или в огледало, славата на Господа, докса, стотеос, както казват, докса стокириос,
се променяме. Метаморфо. Значи промяна, метаморфо, метаморфоза. То мисли, че така е и покаяние, метаморфо. Се променяме в същият образ. Това ще е икон, сигурно. Виждате ли? Икон е. Икон. Икона означава образ. Се променяме в същата икона, в същия образ. От слава, докса, в слава, както чрез духа на Господа. Ето тук има един ключ. Как се променяш? Как получаваш изцеление? Как получаваш освобождение? Как получаваш изцеление? Как получаваш освобождение? С открито лице, с отворени очи. Гледаш като в огледало, къде е Словото на Бога. Гледаш какво виждаш? Господната слава. Гледаш образа на Господа. Гледаш Неговата слава. И като гледаш Господната слава, гледайки Господната слава, се преобразяваш, метаморфо, в същата икона, в същия образ. С други думи, как ние се променяме и заприличваме на Господа? Защото това е целта. Като гледаме Господа и Неговата слава, не като гледаме болести, не като гледаме демони, не като гледаме грехове, не като гледаме света, а като гледаме Господа и Неговата слава, се получава тая метаморфоза, тази промяна в нас, от слава в слава. От каква слава? От по-малка слава към по-голяма слава се преобразяваме. Както от Духа Господен, както Духът го прави, според работата на Духа. Но виждате ли как работи Господния Дух, като гледаме Господа и Неговата слава? И където е Господния Дух, там е свобода. Затова ние, брати и сестри, като се събираме и говорим за Господа, разсъждаваме върху Него, гледаме Него, променяме се отвътре навън, отвътре навън. В момента човек получава изцеление, ето е лявата ръка, да ви как да го направя. Тази част на лявата ръка получава изцеление. Благодари на Бога, тази част на лявата ръка получава изцеление. Слава на Бога! Приеми твоето изцеление в името на Исус. Арбашикала бабате феребека, приеми твоето изцеление в името на Исус. Смъмреме болести, смъмреме немощи в името на Исус. Смъмреме болести, смъмреме немощи, смъмреме демони в името на Исус. Някой, който му се сецнал кръста в резултат на... Ела по-наблизо да те чуят хората. Значи някой, който кръста му е бил сецнат... От работа в градината или нещо от този сорт. От работа, може би в градината, някаква тежка работа, така. Приеми сега изцелението си в името на Господа. Приеми си изцелението сега в името на Исус. Значи изцеление на гръбначния стълб в момента се получава. Между другото, Галя Захариева дава свидетелство, лявата ръка, палеца, приема изцеление в името на Исус. Добре. Или още чувствам, какво става с палеца ти? Кажи.
Така, кажи сега, Мими. Чул съм, че има благодат да се оправят взаимоотношения, които са били развалени от дявола по някакъв начин. Значи има благодат в момента да се оправят взаимоотношения, които са били развалени, разрушени, т.е. дявол е съдействал с тяхното разрушаване. Не без наше участие, разбира се. И сега има благодат да се оправят взаимоотношения. Т.е. можете да си простите едни на други. Но трябва да се вземе решение. Но трябва да се вземе решение. Шепика пала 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 тефери бика. Моля те, кажи ми как разбираш словото на знание. Тук един брат пише. Значи, много е важно всяко едно нещо за опериране в духа не става с плътски обяснения, а по духовен начин. Духовното се изпитва духовно. За това са необходими взаимоотношения с Бога, за да може да се обучаваме в духовните дарби. Защото духовните дарби са дарби на Святия Дух и не става с хватка, нали, да му фанеш цаката, да ти се казва. Шикара бабате. Ето сега тук едно свидетелство ли, трябва да видим. Тази ръка е счупена, лявата ръка. Получих изтръпване и палец се изтръпва. Благодаря ти, Боже, това го приема изцелението. Значи, счупена лява ръка, изтръпване и палец се изтръпва, така, значи, нещо става в името на Исус. Шипика парафарма барате фирме капалате фирибика. Добре, значи се оправяте. Слава на Бога. Шипика парафарма барате. Тя всъщност знаеше, че май жената ми записала нещо, но аз не съм го чула още. И даже бях забравил, трябва да потърся да видя къде е. Ами така е, хората пишат, записват разни неща и аз не мога стигна до тях. А раба шика лаба баба тефирибика, раба ла форма мара тефирибика. Страхът е от дявола. Страхът е от дявола. Ние отхвърляме дявола. Не съм приел. Ето сега, вижте какво казва Божието Слово. Я да видим се. Ето го. Второ Тимотей 1:7. Защото по тази причина ти напомням да разпалваш дарбата от Бога, която имаш, дарбата от Бога, която имаш от Бога, чрез полагането на моите ръце. Тук малко се повтарят, ама нищо. Я да го видим на английски най-добре. Затова ти напомням. Да. Разпалваш дарбата, харизмата от Бога, която ти се даде чрез полагането на моите ръце. Защото Бог не ни е дал дух на страх. Деилия. На страх. Но дух на сила, динамис. И любов, агапи. И на здрав разум. Или себеобуздание. Софронизмус. Софронизмус, това означава разум. Софронии. Виж какво хубаво име. Ето ви едно име за българско дете, като се роди, да му дадете едно хубаво име — Софронии. Нали имаше Софронии Врачански в едно време. Така че Бог не ни е дал дух на страх. И ние отхвърляме всеки страх в името на Исус. А приеме духът на сила,
на любов и на разум. Здрав разум, себеобуздание, разум, софронизмос, дисциплина. Даже тук вижте, един превод казва дисциплина, self-control, самоконтрол, дисциплина. Я е странна работа, дух на дисциплина. Така че в името на Исуса Христа от Назарет ние приемаме Божият дух. Турбашикра. Аз не съм ви го показал тук да го видите. Защото Бог не ни е дал дух на страха, на сила, любов и себевладение. Дух на страх, но дух на сила, динамис, на любов, агапи и на sound mind, здрав разум или себеобуздание, или дисциплина, или разум, софронизмус, софронизмус. Благодарим ти, Боже. Благодарим ти в името на Исус. Шикара баба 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 тефири бикара баба лафурра баба те. Шикара баба лафурма мара тефири мека пара теферма мара теферме. Ето сега, тук сестрата пише. Имах операция на кисти на лявата ръка преди 2 месеца, но ме болеше палеца. Сега усетих силна болка, парене и сега вече не ме боли. Слава на Бога! Палеца на лявата ръка. Това е словото на знание. И приемаш изцеление. Благодарим на Бога. Шикара баба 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 тифири бикара баба лате. Капара шипи капала фурра баба тифири бика. Шипи капала фурма баба тифири бика палате. Ето тук вижте сега. Много хубаво чувство на спокойствие и лекота ме обзе, слава на Бога. Това е Божия мир и почивка. Ето тук сега, благодаря на Бога, аз получих изцеление на кръста, доста работих в почистване и ме заболя доста кръста. Сега не ме боли вече, слава на Бога. Карбаба шикала бабате. Шикара бабала фурма барати фирибика. Значи, дух на смелост, дух на вяра, дух на сила, приемете в името на Исус. Благодарим ти, Господи. Кар баба шикала бабати фирибика парате. Шипика палафурба барати фирмеки парати. Слава на Бога! Халелуя! Нека сега, брати и сестри, имаме още малко време, то всъщност нямаме време, но нека да се отпуснем всичките в присъствието на Бога. Затворете си очите, отпуснете се в присъствието на Бога и кажи: Ела, Святи Дух, Твой съм, предавам се в Твоите ръце. Господи Исусе, Твой съм. Спаси ме. Прости ми.
освободи ме. Небесни Татко, спаси душата ми, спаси семейството ми, изцели ме в името на Исус. Харбаши калабабате. Който с чупен крак, раздвижи си крака в името на Исус и приеме изцеление. Активирай си вярата. Капара шиби капала форма барате. Карпа ла форба барате. Шекара баба ла форра баба те фиребека. Шебека па ла форба барате. Нека кажем Ела святи душе. Нека падне Твоят огън. Ела, святи душе, нека падне Твоят огън. Слава на Бога. Карба баба шикала бабате. Всеки един да се обърне към Божия дух, да поиска прошка и да се предаде в неговите ръце. Предавам се. I surrender. Казват. I surrender all. I surrender all. Предавам всичко. Unto thee, my blessed Savior, I surrender all. На тебе, мой благословен и спасителю, всичко предавам. Корба баба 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 тифиди бикара баба ла форма. Предавам нощта си в твоите ръце. Предавам съня си в твоите ръце. Предавам умът си и тялото си в ръцете ти. Предавам се. Предавам служението си в твоите ръце. Предавам семейството си в твоите ръце. Предавам живота си в твоите ръце. Благословен Божий дух. Духът на истината. Предавам се. Както едно време казаха, горе ръцете. Горе ръцетето, предавам се. Предавам се в твоите ръце. I surrender all. I surrender all. Unto thee, my blessed Savior. I surrender all. Unto Jesus. I surrender unto him I freely give. Shikara baba te feribeka parate. Shikara te feribeka la baba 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 te feribeka la bala furra baba te feribeka. Приемете Святия Дух.
Исус духна върху тях и каза, приемете Святия Дух. Нали така каза? Така каза Исус. Исус духна върху тях. Шепика парафорба барате. И каза, приемете. Капара шепика парафорба барате. Ето го. Каза, приемете Святия Дух. Капара шепика парафорба барате ферибека. Иисус им рече, мир вам, както Отец изпрати мене, така и аз изпращам вас. Peace. Шалом. Както Отец изпрати мене, апостело, така и аз изпращам вас. Когато той каза това, духна върху тях. Дъхна върху тях. Духна върху тях. И каза, приемете Святия Дух. Каза, приемете приемете Святия Дух. И аз сега ви казвам в името на Исуса Христа, приемете Святия Дух. Шипе капала фурба барате, фирибе капарате. Приемете Святия Дух. Исус духна върху тях и каза, приемете Святия Дух. И аз сега ще духна върху микрофона. Приемете Святия Дух. Нека вятъра на Святия Дух да дойде върху вас. Нека дъха на Бога да дойде върху вас в името на Исус. Името на Исус. Шикара бабала фора бабарате филибека. Духа на Бога слиза върху вас. Благодаря ти, Боже. Приемете Святия Дух. Турба башика бала фора бабарате филибека рабабалате филибека. Приемете Святия Дух. Приемете Святия Дух в името на Исус. Исус духна върху тях и каза, приемете Святия Дух. Благодаря ти, Боже. Нещо става тук. Нещо става в утробата. Нещо става в утробата. Реки от жива вода ще потекат от утробата. Арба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 бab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 
Шипика палафур бабарате фирибика рабабалафур рабабате фирибика палафур рабабате. Слава на Тебе, Исусе. Турба шика лабабате фирибика. Благодарим Ти, Исусе. Благодарим на Бога. Слава на Бога. И сега, нека благодата на Господ Исус Христос, милостта на Бога Отца, помазанието на Светия Дух, общението на Светия Дух, да бъде върху нас от сега и занапред и през нощта. Имаме утешител,
имаме утешител, имаме помощник. Някакво изпълване става тук, в горната част на стомаха, под слънчевия сплит. Със сълзи се прозявам от половин час, казва тук сестрата. Слава на Бога. Благодарим ти, Боже. Карбала фура бабате. Карбабалате. Слава на Бога. Карбаши кала бабате. Херебека. Нека да отдадем слава на Господа. Слава, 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 слава на Христа. Слава, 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 слава на Христа. Слава, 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 слава на Христа. Всеки ден и всякога. Слава. Слава на Христа, благодарим ти, Господи. Прясно изпълване със Святия Дух. Препълване, препълване, препълване. Служи ръка на корема си. В името на Исус. Някой има разстройство и болки в корема. Господ изцелява корема ти. Господ изцелява червата ти. Приеми изцеление на корема и на червата в името на Исус. Капала форма барате феребека. Шикара, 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 ти феребека. Карабала форма марате. Ти имаш корема, да. Да, приеми изцеление. Между другото, храносмилателната система, тук, стомаха, хранопровода, получава изцеление също в името на Исус. В името на Исус. Карбаше и калабавате, феребека. Благодарим ти, Боже. Благодарим ти, Боже. Приемайте си чудесата за слава на Бога. Ето, ти имаш болки в корема. Приеми твоето изцеление. Пасторе, като казахте, който е изчупен крак да си раздвижи крака, аз настръхнах и си раздвижих крака, слава на Бога. И какво? Какво стане, като го раздвижи крака си? Слава на Бога. Хопа фарба барате феребика. Але баба. В момента ти се надува корема, така ли? В името на Исус да бъде освободен. Духът на разстройство да напусне и дух на запек да напусне в името на Исус. Хемороиди да се стопят, да напуснат в името на Исус. Дух на страх да напусне Шикараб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 ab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 
Слава на Исуса! Благодарим ти, Боже! Имах проблем с яйчниците и тръбите, когато се молих започна да ме боли, но сега ми мина, а днес дори бях на системата. Каква е тази система? На системи си била, така ли? Капарашим бекапалафур бабате. В името на Исус приемаме. О, какво става и с мене?
просто някакво изпълване дойде. Благодаря ти, Божие, за изпълване със Святия Дух. Благодаря ти за изпълване със Святия Дух. Ръката да бъде изцелена. И бъдете изцелени. Ръце и крака счупени, да бъдете изцелени в името на Исус. Приемете. И раздвижи краката, раздвижи крака, раздвижи ръката. Получих болки в слепоочието като ток. Слава на Бога. Всеки дух в главата, в мозъка да напусне, епилепсия, припадъци да напусне. В името на Исус. Карба баши калаба баба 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 тефереби караба балате. Карба шикалаба баба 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 тефереби ка. Нека благодарим на Бога за Неговия дух. Благодарим ти за параклетос, Господи. Благодарим ти за параклетос. Капарашепи, капете. Ето го параклетос. Параклитус. А то не параклетус, а параклитус. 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 Слава на Бога. Благодарим ти, Боже. Капарашипи, капалапор, бабарате. И чувствам как помазанието капе по цялото ми лице, каза сестрата. Слава на Бога. Ето тук също. Прозявам се много и ми текат много сълзи. Шикара бабате, немощ и болест в кости и стави да напусне в името на Исус. Немощ и болест в кости и стави да напусне в името на Исус. Разрушение в тялото да напусне в името на Исус. Шикара бабабабате, фериби карабаба, слава на Бога. Благодарим ти, Исус. Благодарим ти, отдаваме цялата слава на Господа. Сега, брати и сестри, ще ви моля да се посветите, да служите и на нас с молитва ходатайствена, да ходатайствате за нас. Застъпвайте се пред Бога за нас. Нападайте дявола заради нас в името на Исус. Използвайте името на Исус. Използвайте Божието Слово. Постете. Аз имам две поучения, които направих. Едното е за поста. Също за ходатайствената молитва беше. Другото беше... Трябва да го видя какви бяха тези поучения, че се обърках нещо. Едното беше за ходатайствената молитва при всички положения. Направих такова поучение. Така. За ходатайственото служение направих едно поучение, направих за свидетелствата как трябва да се дават. И
Другото е поста като начин на живот. Значи молитва, пост, свидетелства. Направил съм поучение и слушайте ги. На стената ми са, в YouTube са. И се включете в служението с вашите молитви, с вашите постове. Просто ние имаме нужда от това. Ето, за да могат ти чудеса да стават ти изцеления. Имам нужда от помазание. Имам нужда от Божата сила. Затова ви моля всеки ден, изпоменавайте се, молете молитвите си за нас. Един път седмично постете за нас. Бог да ви благослови в името на Исус. Обичаме ви, благославяме ви и до скоро. Благодата на Господа Исуса Христа да ви се умножава. Бъдете здрави, всяка болест и немощ да ви напусне, всеки нечист дух да ви напусне, да се разрушат делата на дявол, да се разрушат проклятията и благодат и благословение да дойде върху вас в името на Исус Христос. В името на Исус финансов пробив. Виждам, че няколко човека искат финансов пробив. Финансов пробив. Финансов пробив. Всеки финансов блокаж да се разруши, финансов пробив да получите. В мощното име на Исус Христос от Назарет. Благодаря ти, Боже. Благодат да ви се умножава, брати и сестри. Обичаме ви.